Тами Хоук, куриерът трябва да умре. Маджестър, моя малък приятел, който идваше при мен винаги когато имах най-много нужда, и си отиде прекалено рано. Ще ми липсваш. Винаги ще те обичам. Почивай в мир. Глава 1. Лос-Анджелиски трафик. Най-натовареният час. Времето на най-интензивното движение, продължаващо около 4 часа. Всеки Анджелино звезда бърза да се прибере вкъщи, преди небесата да са се разтворили като спукан мехур и дъждът да се изсипе като река. Цял ден градът беше смачкан, притиснат под тежестта на едно небе като на ковалня. Безкрайен злокобен полумрак, здрач сред циментовите каньони между небостъргачите в центъра. Въздухът, натежал от очакване. Звезда жител на Лос-Анджелис. Б. П. Р. Върти, върти. Помпа из краката. Пръстите плътно залепнали върху ръкохватките на кормилото. Крайчетата им са вкоченени. Очите не изпускат процепа между ягуара и камиона на FedEx звезда. Квадрицепсите звезда звезда горят. Мускулите на пръстците са твърди като камък. В устата, вкус на изтощение. Очите, пресъхнали и парят зад огромните очила за плуване. На гърба, подскачаща чанта, пълна с хелиокопия на чертежи в картонени цилиндри. Звезда Федермен Експрес, част на куриерска служба в САЩ. Б. П. Р. Звезда звезда 4 глав мускул. Б. П. Р. Радиото за двупосочна връзка, прикрепено с ремък към бедрото му като пиштов, бълваше атмосферни смущения и сърдития, накъсан глас на Ета Фицджералд, диспетчерката в базата. Той не знаеше истинското име. Викаха и Ета, защото това беше думата, която чуваха от нея по цял ден, всеки божи ден. Ета. Ета 16. Базата Доджейс. Ета. Как си с времето, скъпи? Имаше 3 минути да стигне до конструкторското бюро, което се намираше на 17-тия етаж в една сграда, все още на няколко квартала пред него. Пазачът на рецепцията беше истински гад, тъпо отвратително копиле. Затваряше вратите точно в 6, на секундата, и не проявяваше никаква милост, нито симпатия към който и да е останал на улицата, пред вратата, опитващ се да влезе. Този кучи син сигурно щеше да обърне гръб и на собствената си майка, ако имаше такава, в което Джейс се съмняваше. Приличаше на нещо, изникнало направо от земята. Не човек, а отровна гъба в човешка форма. Наведи се и премести тежестта надясно. Заобиколи ягуара. Той долови звука на клаксона, докато натискаше педалите, за да увеличи разстоянието между своето задно колело и предната броня на ягуара с 10 сантиметра. Точно пред него светофарът смени светлината си на жълто, но камионът на FedEx не спря и продължи през кръстовището. Застанал от дясната му страна, Джейс протегна ръка и се хвана за калника над гумата, като го остави да го преведе през кръстовището. Беше майстор на карането в мъртва зона. Ако човекът зад вулана го видеше и искаше да се отърве от него, куриерът можеше да се смали като боболечка върху предното му стъкло. Шофьорите на FedEx обикновено бяха спокойни. Симпатични. Отнасяха се с разбиране, като куриер към куриер. Бяха нещо като колеги. Осъществяваха връзката между хора, които не даваха и пукната пара за тях, освен в случаите, когато закъсняваха с доставянето на пратката. Сградата вече се виждаше. Джейс погледна през рамото си, откъсна се от камиона и се устреми напред, като прекоси пътя на друг автомобил и предизвика писъка на друг клаксон. Направи завой под ъгъл, за да заобиколи бордюра пред един пожарен кран и да мине зад един кадилак, спрял в червената зона. Вратата от страната на пътника се отвори с замах, велосипедът му излетя във въздуха. По дяволите! Джейс рязко завъртя кормилото направо и изви бедрата си наляво, докато велосипедът падаше. Възрастната дама, която излизаше от колата, извика оплашено и се гътна назад в кадилака. Предната гума на велосипеда се удари в тротуара. Джейс запази положението си като кърлеж върху гърба на куче. Докосна съвсем леко спирачките, малко повече от една идея. Достатъчно, за да избегне хаоса. Не се паникьосвай. Паниката убива. Запази спокойствие, Джейси. Съсредоточи се. Успокой дишането. Той продължи да държи целта под око. Можеше да види как онова копеле от охраната върви към предната врата с ключовете в ръка. Мамка му. Обзе го паника. Не заради опасността да се нарани, а заради заплахата да остане отвън. Клиентът не се интересуваше дали пакетът е бил изпратен късно, или куриерът за малко е щял да бъде убит от вратата на някакъв кадилак.
Ако не бъде доставена пратката, неустойките бяха адски. Той захвърли велосипеда на около десетина крачки, преди да стигне вратата, потиснат от мисълта, че може и да го няма, когато се върне обратно. Но нямаше време да го заключва. Хукна към вратата, препъна се и се почувства като вълчест камък, който се търкаля и плъзга по наклона, а ръцете и краката му се мятаха като стикове във въздуха. Картонените цилиндри с хелиокопията на чертежите изскочиха от торбата му и се затъркаляха по тротуара. Няма време за преценка на повредите или за осъзнаване и определене на болката. Изправи се с мъка на крака, препъвайки се непохватно, опитвайки се да събере разпилените цилиндри, макар че инерцията го тласкаше напред. Пазачът го гледаше втренчено през стъклото. Кръгло сиво лице, изкривено в гримаса на кисело неодобрение. Мъжът завъртя ключа в ключалката и се отдалечи. «Хей!» извика Джейс, удряйки по стъклото. «Хей, почакай!» Пазачът се направи, че не го чува. Кучи син. Беше 6:01 и този кретен не мислеше за нищо друго, освен как да излезе на магистралата и да запълзи към Помона, или към долината, или към която и да е друга миша дупка в предградията, където се завираше всяка вечер. Не можеше да остане 3 минути по-дълго, за да приеме пратката. Но властта да си тръгне навярно бе единствената власт, която имаше в мизерното си съществуване. Задник. Извика Джейс. Можеше да изрита вратата, но, какъвто му беше късметът, нищо чудно проклетата стъклена порта да се струши и да го пъхнат в затвора. Не, че не би могъл да използва трите квадрата на килията като място да си почине поне един ден. В живота на Джейс Дейман обаче почивката не беше възможна. Жонглирайки с картонените тръби в една ръка, той вдигна велосипеда от тротуара и го яхна отново. Входът към подземния паркинг на сградата бе в страничната уличка. Веригата сигурно беше пусната, но веднага след като някоя кола преминеше, той щеше да се шмугне вътре. Ако имаше Бог, в което силно се съмняваше, освен в случаите на крещяща нужда от него, някой все още може би бе останал в конструкторското бюро на 17-ти етаж. Надяваше се това да е Лори, секретарката, която беше руса, мила и сигурно щеше да му даде един сникърс от скритите резерви на дъното на чекмеджето й. Не беше ял от сутринта, само един сандвич с вчерашна дата и откраднатия от магазина Power Bar Звезда. Звезда шоколадова закуска от рода на Сникърс по специална технология. Б. П. Р. Той паркира от дясната страна на входа към гаража, достатъчно далеч, че да не бъде забелязан от някой, който идва по рампата. Отдавна се бе научил да минава като мушица под радара, да бъде невидим, незабележим и изобретателен. Все полезни умения, необходими за оцеляването на едно улично хлапе. Радиото му издаде звук, все едно, че се къса велкро звезда. Звезда лепенка за закопчаване. Б. П. Р. 16. Къде си? Базата вика Джейс, базата до Джейс. Хей, самотен рейнджер, къде си? Тук един моне дъвче задника ми. Моне звезда беше кодовата дума на ета за клиент. По телефона се чуваше се как някой сърдито и крещи. Звезда игра на думи, мъни, пари. Б. П. Р. В асансьора съм, отговори Джейс, като нарочно включи и изключи няколко пъти радиото си. База, не те чувам, прекъсваш. В този момент един гаден на външен вид, с цвят на зелени сополи Крайслер, подаде носа си от гаража. Зад вулана му седеше кретенът от охраната. Джейс му показа среден пръст, след като зави и се вля в движението, и подкара велосипеда си надолу по рампата. Корейчето в будката за билети почти не го погледна, когато той се шмугна по край спуснатата бариера, която пречеше на колите да се изтъркалят вътре. Джейс ускори колелото право към асансьора и скочи, когато вратите му се отвориха и цяла тумба добре облечени, професионално изглеждащи хора излезе от него. Най-сетне освободени от килиините, в които прекарваха деня. Една жена с коса като рус шлем и дъждобран с леопардова окраска му хвърли поглед, все едно беше кучешко лайно и притисна скъпата маркова чанта към себе си, докато го заобикаляше. Джейси се усмихна на сила. Е, как е? Всичко наред ли е? Тя свира мене и забърза, без да отговори. Хората в костюми, хората от офисите гледаха на куриерите с колела с предпазливо подозрение. За тях те бяха революционери, бунтовници, улични войни, граждани с крайни убеждения в странни одежди, които нахлуваха без позволение в подредения, уважаван свят на бизнеса. Повечето от куриерите,
които Джейс познаваше, имаха татуировки по цялото тяло и бяха надупчени с пирсинг като цедилки. Те бяха вървящи билбордове, рекламиращи живот на ръба. От всяка тяхна пора струеше индивидуализъм. Джейс не правеше подобно впечатление. Носеше онова, което можеше да си купи за малко пари или без пари в добра воля, размъкнати, торбести шорти и суитшърти с отрязани ръкави, износени колоездачни клинове и фланели с дълги ръкави. Косата му стърчеше остра като осил през отворите на шлема. Защитните очила му придаваха вид на извънземен. Той ги свали и потърка очите си, за да махне полепналите песъчинки, бутна колелото в асансьора и натисна бутон 17. Можеше да подуши миризмата, която се излъчваше от него, на стара пот и изгорели газове. Същият ден бе разнесъл 23 пакета и можеше да почувства как мръсотията на града бе полепнала като тънък слой по кожата му. Беше обелил коляното си на тротуара. От раната бавно се стичаше плътна струйка кръв надолу по мръсната кожа на пищяла и попиваше в горния край на развлачения му сив чорап. Когато най-накрая се прибереше вкъщи и вземеше душ, денят щеше да се оттече от него като кален слой и той отново щеше да стане едно русо, бяло момче. Щеше да прекара няколко часа с по-малкия си брат Тайлър, после да се заеме с учебниците си, докато заспи над тях. И неусетно бързо щеше да стане 5:30 и новият ден щеше да започне с звука на лопатите, хвърлящи лед в хладилните витрини на рибния пазар, над който живееха с Тайлър в Чайнатаун. Животът ми е гаден. Джейс си позволяваше да мисли за този факт само от време на време. Какъв беше смисълът да се спира подробно на това? Той нямаше намерение да остане там, където бе в момента, в най-общ план. Това беше мисълта, върху която трябваше да се фокусира, промяна, подобрение, бъдеще. Той имаше бъдеще. Тайлър имаше бъдеще, Джейс се бе погрижил за това и продължаваше да се грижи. И тяхното бъдеще щеше да бъде хиляди пъти по-добро от всичко, което животът им бе дал досега. Беше само въпрос на време, съсредоточаване и воля. Асансьорът иззвъня и вратите му се отвориха. Конструкторското бюро бе надолу по коридора вляво. Апартамент 1701. Основни проучвания. Милата секретарка Лори си бе отишла, а заедно с нея и шансът да получи един безплатен сникърс. Господинът от основни проучвания стоеше до бюрото и викаше разпалено по телефона. Когато Джейс влезе с картонените тръби в ръце, той спря да крещи и тресна слушалката. Е, най-сетне. Озъби се. 80-годишната ми майка щеше да дойде по-бързо пеша. Съжалявам, рече Джейс, като подаде разписката. Нито се извини, нито даде някакво обяснение. От опит знаеше, че това беше без значение. Онова, което бе важно за господина от основни проучвания, бе, че вече бе получил своите копия и можеше да си гледа работата. Главният грабна разписката от ръката му, надраска подписа си и му я хвърли обратно. Нямаше благодаря, нямаше бакшиш, нищо. Лори вероятно щеше да забележи дръскотината на коляното и да му даде лепенка, заедно с съжалението си и шоколадовата вафла. Но това беше само фантазия. Поне във въображаемия си личен живот можеше да си позволи да изведе някое момиче на прилично място. Когато отново излезе на улицата, Джейс се обади по радиото в базата, за да потвърди доставката. Би могъл да се върне там за 15 минути и да прекара половин час, сравнявайки своите разписки за доставка с тези на ета, бележките, които тя правеше, разпределяйки работата на куриерите. До 7:15 щеше да успее да застане под душа. 16 до базата. Джейс вика базата. Доставих пратката на главния трън в задника. Благодарско, ангелче. Ти можеш да стигнеш дори до рая. Не вярвам в рая. Скъпи, все трябва да вярваш в някакъв свят, който е по-добър от този. Така е. Нарича се Малибу. Смятам да си купя къща там, когато стана богат и известен. Аз ще ти стана икономка. Няма да оставиш голямата стара бъчва с кафява захар, нали, момченце? Ета тежеше повече от 100 кг, имаше пурпурни ногти, дълги 3 см, и главата й бе като на медуза, цялата встърчащи на всички посоки с пластени кичури. Ще трябва да се наредиш на опашка след Клер Дейнс и Лив Тейлър. Захарче, ще изям тези клещави бели момиченца на закуска и ще си почистя зъбите с кокалите им. Ета, не ме плаши. Така трябва. Как иначе ще ти заповядвам и ще те пратя на още едно тичане? Стенанието се изтръгна от самото дъно на душата му. Няма начин.
Не и тази вечер. Повикай някой друг. Добре, ама никой не е останал. Само ти, самотен рейнджер, и освен това си най-добрият. Тя му продиктува двата адреса, откъде да вземе пратката и къде да я достави, и му каза, че може да използва бакшиша, който ще получи, за да й купи диамантен пръстен. Джейс седна на колелото под светлината на резервната нощна лампа в страни от входа на гаража и погледна бележката, на която бе написал имената и адресите. И си помисли за единствения бакшиш, който някой му бе дал и който имаше наистина някаква реална стойност. По-добре да си късметлия, отколкото добър. Докато сгъваше бележката, започна да вали. Глава 2. Телевизорът работеше върху преливащата от книги и вещи етажерка в другия край на стаята, докато Лени Лоуел подготвяше пакета, който куриерът трябваше да вземе. Офисът му бе като оазис от кехлибарена светлина в иначе тъмната редица от ниски, бедняшки фирми, салон за йога, гледачка, салон за маникюр, посещаван най-често от проститутки. От другата страна на улицата все още бе отворена една заложна къща и бюро за плащане на гаранции, а още по-надолу бензиностанция 76 бе осветена с повече светлини от затворнически двор. Обслужващият бензиностанцията вече се бе заключил в будката си като теле зад непробиваемото, дебело няколко сантиметра стъкло. Но тази нощ нямаше да има много кражби, нито престъпления, от които се плашеха и бензинджията, и собственикът на заложната къща. Валеше дъжд. А в Елей дори престъпниците не излизат на работа, когато вали. По телевизията пищна брюнетка говореше за последното голямо престъпление на века. Продължаваше изборът на съдебни заседатели за предстоящото дело срещу актьор Роб Кол, обвинен в бруталното убийство на съпругата си Триша. Лени гледаше с едно око и слушаше с половин ухо. Само ревността и завистта му бяха напълно ангажирани. Кол бе наел услугите на Мартин Горман, чийто списък от клиенти можеше да се чете като кой е в средите на най-известните холивудски първенюта. А списъкът от клиенти на Лени приличаше по-скоро на кой е сред най-известните на полицията представители на подземния свят. Не че Лени не печелеше добре. Светът беше пълен с рецидивисти, които бяха прекалено богати, за да се задоволят с обществен защитник, и прекалено глупави, за да се оставят да ги хванат. Всъщност, Лени имаше процъфтяваща практика. А неговите извънпланови дейности напоследък му спечелиха нов кадилак и билет до Тайти. Въпреки това винаги бе жадувал за големите, сложни и запомнящи се дела, водени от адвокати като Мартин Горман, Джони Кокран и Робърт Шапиро. Ала така и не намери начин да се добере до онези среди, в които не се налагаше човек да използва талант или социални връзки, за да се доказва. Една снимка на Триша Краун Кол изпълни телевизионния екран. Тя не бе никак красива, беше дундеста и приличаше на мишка с кестенява коса, прекалено дълга за жена на нейната възраст. Трябва да бе някъде над 50-те, значително по-стара от Кол, след като той бе на 40 и нещо, както твърдеше. Носеше очила, които я правеха да прилича на зловеща стара мама, библиотекарка. Сигурно си мислите, че дъщерята на един мултимилионер би използвала част от парите, за да се поразкраси малко. Особено в този град, където жените запаметяваха телефонните номера на пластичните хирурзи и любимите си дизайнери на първо място в паметта на телефоните си, дори преди телефоните на родителите и гаджетата си. $1 милиард биха могли да направят и най-невзрачната жена да изглежда повече от богиня. За обикновения човек беше трудно да си представи защо някой би пожелал нейната смърт. Тя бе посветила живота си на работата в филантропската организация на баща си. Нямаше болест на света, която Норман Краун да не бе опитал да излекува, нямаше либерална обществена кауза, която да не бе подкрепил, нито бомбастично изкуство, което да не бе подпомогнал, чрез Триша. Тя бе неговата обществена съвест. За обикновения човек беше невъзможно да проумее как някой би могъл да я убие толкова жестоко, толкова брутално и хладнокръвно, като първо я удуши, а после размаже лицето и с скулптура с размерите на топка за боулинг. Но Лени не беше обикновен човек. Беше чувал подобни неща хиляди пъти и знаеше много добре на какво са способни хората. Докъде могат да доведат ревността и омразата? Из града вървеше слух, че Триша, на която и било дошло до гуша от изневерите на Кол и безкрайните къвги и драми, смятала да се отърве от него, като веднъж и завинаги го изхвърли от синекурната му длъжност на съпруг. Той беше препълнил кариерата си с цупене, глупост и плитки запаси от талант.
Беше прахосал всички свои пари и доста от нейните. Повечето беше изсмъркал през носа си. Още повече бяха отишли по клиники за рехабилитация, като благотворителни дарения, както се оказа в последствие. Роб Кол нямаше достатъчно воля, за да слезе от грешния влак, нито достатъчно разум да запази в тайна слабостите си. Направо клиент по поръчка за Леонард Лоуел, тъжно си мислеше Лени. Можеше да се прочуе, като свали Роб Кол от въжето, можеше да направи име, което щеше да бъде признато дори от хора, които нямаха досиета на престъпници. Но нека великият Мартин Горман да си блъска главата с Роб Кол. Лени си имаше друга рибка в тигана. Звънецът на външната врата зажужа, оповестявайки пристигането на куриера. Като заобиколи бюрото, Лени погледна брошурите, които получи от червенокосото маце в туристическата агенция на втория етаж, и се зачуди дали щеше да успее да я навие да тръгне с него. Каймановите острови и гореща мацка. Истински рай. Джейс натисна звънеца за втори път, макар че можеше да види как Лени Лоуел излиза от офиса и прекосява тъмната кутийка, която през деня се обитаваше от секретарката му, жена с бонбонено руса коса и очила тип котешки очи, известна само като Доли. Лени бе като герой от стар филм, където всички мъже носеха шапки и размъкнати костюми, пушеха цигари и говореха бързо. Джейс бе идвал в офиса на Лоуел много пъти. Много съобщения и пратки бяха оти за адвокати от един или друг вид, за огромно неудоволствие на разносвачите. Адвокатите бяха прочути скъперници и не бе възможно човек да ги хареса. На ежегодния празник деня на неудачниците звезда пощальоните винаги правеха едно чучело с образа на най-омразния им адвокат през годината. Правеха го много гаден, така че всеки да има възможността да го бие и блъска многократно. Звезда по подобие на деня на благодарността. Това е ден за подпомагане на неудачниците, а куриерите са всепризнати неудачници. Б. Пехре. Джейс също блъскаше чучелото и играеше с момчетата, като запазваше в тайна и за себе си факта, че някой ден възнамерява да се присъедини към редиците на омразниците. Благодарение на начина на живот, който бе принуден да води, той бе видял как законът работи срещу много хора, особено срещу деца. Затова имаше намерение да го накара да работи в негова полза, като преобърне живота си и живота на някои други хора също. Но тъй като вземаше само по два курса на семестър в колежа, докато дойдеше време да премине бариерата звезда, повечето от неговите колеги-куриери щяха или да са умрели, или да са се пръснали по различни краища на света. Звезда паст дъбар означава също и получаване на право за адвокатска практика. Б. Пехре. Ако някога и той бъдеше обезсмъртен в чучело, онези, които щяха да го блъскат, докато изкарат пълнежа от него, щяха да бъдат непознати. Междувременно, той не пропускаше случай да заприказва адвокатите, опитвайки се да направи добро впечатление, да събере повече информация и опит за професията и хората, които я упражняваха. Всъщност, летеше мрежата си. Работеше за деня, когато може би щеше да си търси работа, препоръка, съвет. Лоуел отвори широко вратата. Неестествена бяла усмивка разцепи дългото му конско лице. Нито дъжд, нито смог, нито нощен мрак могат да те спрат, избоботи той. Беше пиян. Джейс успя да долови миризмата на бърбен през аромата на ефтино деколон. Здрасти, Лени, рече, като го бутна и влезе вътре. Вали, човече. Затова ти плащат големи пари, хлапе. Да бе, да. Направо се търкалям в тях, отговори Джейс, потискайки желанието си да отърси козината си като мокро куче. Просто го правя заради спорта и веселбата. Ти водиш прост живот, рече адвокатът, упътвайки се към кабинета си. Много може да се каже за това. Да, ама е гаден. Повярвай ми, Лени, предпочитам да карам новия ти Кадилак вместо моето колело. Особено тази нощ. Човече, мразя дъжда. Лоуел махна към него с голямата си костелива ръка. Глупости. В Южна Калифорния никога не вали. Освен ако не си някой беден глупак като Роб Кол. Тогава върху главата ти ще се изсипе истинска лайняна буря. Джейс се огледа из кабинета, отрупан с книги, хартии и папки. До трофейната купа по боулинг от 1974 година върху бюрото стояха две снимки в рамки, едната на състезателен кон, правещ своята почетна обиколка на победител с венец от цветя около врата, а другата на красива млада жена с дълга тъмна коса и уверена усмивка, дъщерята на Лени, Аби. Студентка по право, както му се бе похвалил самият Лени. Горман ще го измъкне,
подхвърли Джейс, вдигайки трофея по боулинг, за да прочете надписа. Второ място. Купата на Холивуд, 1974. Не беше трудно да си представи Лени в една от онези ризи за боулинг от 50-те години, косата му, зализана назад и черна. Горман е добър. Повече от добър. По-добре да си късметлия, отколкото добър, момко, каза Лени. Мартин е заложил дори къщата си в тази шарлатанска игра. Всичко е нагласено. Всичко е въпрос на пари. Запомни това от мен. Щях, ако имах някакви. Джейс остави трофейната купа на мястото и зачопли ръката си през ръкава на ефтиния найлонов дъждобран. Беше си купил половин дозина такива в магазина за 99 цента, защото можеха да се сгъват до размер на портфейл и не заемаха никакво място в пощальонската му торба. Те не издържаха повече от една буря, но предимството им бе, че с 6 можеше да изкара зимата. Ето, рече Лоуел, като му нушна 20-тачка. Заради неприятностите ти. И не позволявай на живота да те побеждава. Джейс имаше желание да вдигне банкнотата на светлината и да я провери. Лоуел сякаш усети това и изсумтя. Истинска е. Исусе Христе. Последният фалшификатор, когато защитавах, отиде в затвора Сан Куентин през 1987. Сега фалшификаторите са само руснаци. Не искам да си имам работа с тях. Пред тези копелета Ханибал Лектър звезда изглежда като мрачен тип с стомашно разстройство. Той вдигна чашата си с жест, сякаш да произнесе тост към самия себе си. За дълъг живот. Моят? Искаш ли една глътка, хлапе? Звезда главен герой в романите Мълчанието на Агнетата и Ханибал на Томас Харис. Б. П. Р. Не, благодаря. Не пия. Нарочен за шофьор. Звезда. Звезда в Америка, когато компания отива на купон, избират един, който няма да пие и ще разведе всички останали с колата по домовете им. Б. П. Р. Нещо такова. Нарочен за възрастен, откакто се помнеше, помисли си Джейс, но не каза това на Леонард Лоуел. Той никога и на никого не говореше за живота си. Гледаше да не го хваща радарът, да остава незабелязан. Колкото по-малко знаеха хората, толкова по-малко любопитни щяха да бъдат и толкова по-малко склонни да желаят да помогнат. Единствената помощ, която искаше Джейс, бе допълнителна банкнота от 20 долара. Благодаря ти, Лени. Оценявам жеста. Знам, че го оценяваш, хлапе. Кажи на майка си, че те е възпитала добре. Ще й кажа. Нямаше как да й каже. Майка му беше мъртва от 6 години. Той се бе възпитал сам, бе възпитал също и Тайлър. Лоуел му подаде подплатен кафя в плик с размери 12 на 18 сантиметра. Лепна една цигара на устната си и тя мърдаше нагоре-надолу, докато говореше и ровеше в широките си панталони за запалка. Благодаря ти, че ще отнесеш това заради мен, хлапе. Имаш ли адреса? Джейс го повтори по памет. Пази го. Внимавай да не го намокриш, предупреди Лени, като издуха дима към мръсния таван. Като живота си. Глава 3. Страхотни последни думи, щеше да си мисли по-късно Джейс, когато в спомените си се връщаше към тази нощ. Но когато сега излезе на дъжда и свали заключващото устройство с формата на буквата Ю от колелото си, не мислеше за нищо. Вместо да сложи пакета в чантата, той го мушна под тениската си и я напъха под ластика на колоездачните шорти. Натопло и сухо. Качи се на колелото под светлината на неоновите букви психологични тълкования, които красяха приемната на гледачката, и завъртя педалите. Краката му тежаха, гърбът го болеше, пръстите на ръцете му бяха ледено студени и се плъзгаха по мокрите дръжки на кормилото. Тежестта му се местеше от педал на педал, колелото залиташе насам-натам, страничното движение постепенно се превърна в движение напред. С увеличаване на скоростта болките малко по малко се стопиха и трансформираха в познато вцепенение. Последен курс. Щеше да остави домашното за сутринта. Само да занесе пакета, да се прибере вкъщи и да допълзи до горещия душ. Опита се да си представи удоволствието. Топлата вода бие по раменете му и масажира възлите в мускулите, горещата пара изтрива мръсотията на града, насъбрала се в ноздрите му и успокоява дробовете, прекарали деня в смучене на пушилката и изгорелите газове на колите. Представи си горещата кисела супа на мадам Чен и чистите чершафи върху матрака и направи всичко възможно да не обръща внимание на студения дъжд, който биеше по лицето му и размиваше мазните петна по повърхността на улицата.
Беше разсеян и караше на автопилот. Премина покрай бензиностанция 76, зави в дясно. Мина два квартала, направи завой наляво. Страничните улици бяха тъмни и празни. По това време на нощта никой не се мотаеше в тази част на града по разбираеми причини. Предприятията, стъкларска работилница, магазин за поправка на климатици, шивашко ателие за калъфи на мебели, магазин за автомобилни купета, разположени в мръсни, ниски, с плоски покриви постройки, затваряха в 6. Помисли си, че мястото е странно като адрес за получаване на кореспонденция от адвокат, но адвокатът беше Лени, а клиентите на Лени бяха все криминални типове от най-низкото стъпало в йерархията на професионалните престъпници. Джейс провери номерата на къщите, доколкото позволяваше осветлението. Крайната му цел би трябвало да бъде първото място в дясно на следващия ъгъл. Работата обаче беше, че първото място в дясно се оказа празно. Джейс го подмина, провери номера на следващата сграда, която беше тъмна, с изключение на резервната нощна лампа, висяща над предната фасада. По врата му като драскане на нокът запълзя лошо предчувствие. Той направи завой на улицата и бавно премина отново по край празното място. В този момент блеснаха фарове, които го ослепиха за секунда. Какво, по дяволите, беше това място? Какъв беше този адрес? Наркотици? Разплащане? Разчистване на сметки? Каквото и да беше, Джейс нямаше намерение да се навира там. Само глупак щеше да влезе и да помоли за подпис върху разписката. Сега вече беше ядосен. Ядосен и уплашен. Да го изпратят до празно място посред нощ. Майната му. Да го вземат дяволите този Лени Лоуел. Може да си вземе пратката и да си я натика в задника. Джейс настъпи педалите и потегли. Колата тръгна напред, моторът и изръмжа като нападащ звяр и се насочи право към него. За част от секундата Джейс замръзна. Просто не можеше да помръдне. Сетне тръгна, краката му се движеха като бутала на машина, гумите на колелото се подзаляха по мократа улица. Ако караше направо, колата щеше да скочи върху него като котка върху мишка, затова завъртя силно наляво. Задницата на колелото се плъзна странично върху мократа хлъзгава настилка. Той инстинктивно свали единия си крак, за да се предпази от падането, като избута колелото назад под себе си. След което атакува колата. С сърце, заседнало в гърлото, почти в последния момент зави надясно, прескочи бордюра в задната част на празното място и профуча по край колата, голяма, тъмна, местно производство. Чу стърженето на метал в бордюра, когато тя мина през него и го закачи. Гумите изсвириха върху мокрия асфалт, докато се завъртя в широк, тромав, хлъзгав кръг. Джейс се отправи към алеята с всички сили, като се молеше тя да не се окаже без изход. В сърцето на града той беше като уличен плъх, който знае всяка канализационна тръба, всеки контейнер за буклук, всяка пукнатина в стената, която може да му предложи възможност за бягство, скривалище, място, където да се притаи. Тук беше уязвим и безпомощен, като заек, хванат на открито. Беше плячка. Колата идеше след него. Тя беше хищникът. Фаровете й шареха нагоре-надолу, светлините им подскачаха, докато се тръскаше и блъскаше в бордюра. Джейс не за пръв път беше следван от коли по улиците, младежи, които го гонеха просто така, заради спорта, мъже, побеснели от гняв, защото бе пресякал пътя им или бе убил скоростта им по хълма, или бе ударил страничното им огледало. Всякакви задници, които се опитваха да се доказват или да го сплашат. Никога досега не беше побеждаван. Но и никога не бе преследван. Ако успееше да стигне до края на алеята, преди колата да се обърне и да го освети, шансовете му да избяга бяха 50 на 50. Краят на алеята му изглеждаше на 10 км пред него. И всъщност вече беше късно. Лъчите на фаровете го плеснаха по гърба като лапа, която се опитва да го привлече към себе си. Колата приближаваше, шумна като влак, блъскайки кофите за буклук като кегли. Гръм и мълни, мамка му, по дяволите. Късметът му свърши по-бързо, отколкото алеята. Не можеше да изпревари колата. Не можеше да се обърне и да я заобиколи. От лявата му стана се редяха сгради, плътно прилепили рамо до рамо, задръстени от контейнери за отпадъци, кутии и разпилян, несъбран буклук, никаква възможност за бягство. От дясната му страна, ограда от преплетени вериги, увенчана на върха срежеща като бръснач жица. Зад гърба му, ангелът на смъртта.
Джейс протегна едната си ръка назад и измъкна от пощальонската си торба и образния катинар, с който заключваше колелото. Бронята на колата целуна задната му гума. Той почти падна върху капака й. Движейки се колкото може по-близо до оградата, Джейс докосна спирачките, падайки точно зад бронята на хищника. Той метна тежкия и образен катинар направо в предното стъкло. Той експлодира и се начупи под формата на паяжина. Колата се отклони и го хвърли върху оградата. Джейс се обърна и сграбчи с двете си ръце веригите, от които бе изплетена, и увисна на тях, докато колелото се измъкна изпод него. Дясната му обувка се закачи за педала, тялото му се разтреса и бе понесено настрани, тъй като колата буташе колелото напред. Оградата се впи в пръстите му, докато колелото се опитваше да го издърпа и повлече със себе си. Имаше чувството сякаш ръцете му ще се измъкнат от раменете, че краката му ще се изкъртят от глезените надолу. После неочаквано се освободи и падна. Приземи се по гръб върху разбития асфалт, сетне се претърколи и пропълзя на колене, докато наблюдаваше как колелото му изчезва под гумата на колата и загива от ужасна смърт. Неговото единствено средство за придвижване. Начинът му за преживяване. Край. Свърши се. Изправи се. На собствените си крака. И на единия от тях нямаше обувка. Болката прониза с горещ език на вехнатия му глезен, докато Джейс се насили да я преодолее и затича към къщите, преди колата да е спряла напълно. Гласът на инстинкта му за съхранение крещеше в мозъка. Бягай, бягай, бягай! Беше млад, беше бърз и беше силно мотивиран. Забеляза една ниска стена, преграждаща пространството между две сгради. Трябваше да стигне до нея, да я прескочи, да мине от другата страна и да изчезне. С наранен глезен или не, можеше да изпревари копелето, което караше тази кола. Но не можеше да изпревари куршум. Куршумът удари контейнера за буклук от лявата му страна почти в мига, в който чу изстрела. Мамка му. Трябваше да се прехвърли през тази стена. Трябваше да я прескочи. Да мине от другата страна и да бяга като вятъра. Зад гърба му се приближаваха тежки стъпки. Вторият изстрел мина далеч в дясно и удари другия контейнер. Някакъв мъж изпсува. По дяволите. Беше близо, прекалено близо. Стъпките приближаваха. Джейс се хвърли върху стената и в този миг бе издърпан назад, тъй като преследвачът му сграбчи пощальонската торба, която висеше на гърба му. Той падна върху мъжа, а инерцията събори и двамата на земята с преплетени крайници. Тялото на преследвача омекоти падането им. Джейс изпълзя, за да освободи крака си под него, да се извие и измъкне в страни. Хищникът се бе увесил здраво на чантата му. Гадно, малко лайно. Джейс замахна с лакътя си назад и го стовари силно върху лицето на мъжа. Някаква кост се счупи и звукът бе почти толкова силен, колкото изстрел от пистолет. За част от секундата хватката на копелето се отпусна малко и се чу ругътня като светкавица. Джейс се наведе надолу, отвърза ремъка на торбата и се хвърли отново към стената. Преследвачът сграбчи дъждобрана му отзад с една ръка и го завъртя с другата. Ефтиният найлон се сцепи като хартия. Прикладът на пистолета се стовари върху задната част на шлема му. Пред очите му изгряха звезди, но той продължи да се движи. През стената? През стената? Стигна до нея и чешком. Покатери се и я прехвърли, като се приметна от другата страна като акробат, докато се приземяваше, търкаляйки се в кал и мръсотия, буклуци и вода. В тесния като каньон процеп между блоковете беше тъмно като в рок. Единствената светлина в края на тунела беше мъждукащата сребриста светлина на далечна натриева кружка. Затича се към нея, без да се надява, че ще я стигне. Всеки миг очакваше да почувства блъскането и изгарянето на куршума, който ще премине през гърба му, разкъсвайки тялото му, разцепвайки на части органи и кръвоносни съдове. Вероятно щеше да е мъртъв, преди да е стигнал до земята. Но за сега все още тичаше. И никакъв куршум не го настигна. Джейс излезе от алеята, обърна се наляво и тръгна бързо по край предните фасади на тъмни сгради, прескачайки хръстелаци и ниски досадни пейзажни оградки, оформящи лехи. След като се приземи от другата страна на редица храсти, нараненият му глезен се преви под него и той падна. Чакълът раздра дланите, с които се опита да намали силата на удара. Очакваше да чуе стъпки, още един изстрел, насочен в гърба му, но не се случи нищо.
Дишайки тежко, замаян и объркан, Джейс стана и припъвайки се, влезе в тесния коридор между две сгради. Спря и се подпря на грапавата бетонна стена. Искаше да повърне, но се страхуваше, че звукът ще привлече вниманието на преследвача и ще го доведе тук да го убие. Разколебан и оплашен, той притисна с две ръце устата си и се опита да успокои дишането си. Имаше чувството, че сърцето му ще пробие стената на гръдния кош и ще падне на земята, мятайки се като риба на сухо. Главата му се въртеше. Виеше му се свят. Мозъкът му сякаш кръжеше с бясна скорост в туалетна чиния, в която всеки момент щеше да бъде засмукан и повлечен в канализацията. О, Боже! О, Господи! Бог, в който не вярваше. Някой се опитва да ме убие. Исусе Христе! Джейс се тресеше целият, стана му неочаквано студено. Изведнъж усети зимния дъжд, който се сипеше върху него и се просмукваше в дрехите. Болката пулсираше и изгаряше глезена му. Друга, по-остра болка пронизваше ходилото на крака му. Той опипа долната страна на мокрия си чорап и извади парче счупено стъкло. Клекна, прегърна коленете си с ръце и се облегна на стената. Радиото за двустранна връзка все още висеше закрепено върху бедрото му. Можеше да се опита да се обади в базата, но ета сигурно отдавна си беше вкъщи при децата. Ако имаше мобилен телефон, можеше да повика полиция. Но той нямаше, а освен това нямаше вяра на полицията. Всъщност нямаше вяра в никого, освен в себе си. Никога не бе имал такава. Треперенето намаля и изчезна заедно с вълната от слабост, заляла го след първоначалната адреналинова атака. Джейс се напрегна да чуе през собственото си дишане, през шума от собствения си пулс, блъскащ като барабан в ушите му. Опитваше се да различи някакви звуци от преследвача си. Опитваше се да измисли какво да направи. Беше най-добре да остане там, където си беше. Беше скрит и имаше път за бягство, ако убиецът го откриеше. Освен ако не бяха двама, убийците, в множествено число. По един във всеки край на тунела. Тогава щяха да го сгащят. Помисли си за Тайлър, който сигурно вече се чудеше къде е брат му. Не че хлапето седеше някъде съвсем само и го чакаше. Тайлър никога не беше сам. Той бе умно, малко бяло момче, живеещо в Чайнатаун и говорещо свободно езика мандарин. В Чайнатаун Тайлър беше бяла врана. Хората го харесваха, бяха едновременно объркани и омагьосани от него. Китайците го приемаха като златното дете, изпратено им за късмет. Въпреки това единственото истинско семейство, което двамата братя Дайман имаха, бяха те самите. И тази силна семейна връзка с Тайлър бе най-важното нещо, което Джейс познаваше. Той живееше заради нея, тя бе мотивацията на всичко, което правеше, на всяка цел, която си поставяше. Трябваше да се измъкне от тук. Върху паважа шляпаха стъпки. Джейс не можеше да каже откъде идват. От към алеята? От към улицата? Той се сви и заприлича на малка човешка топка, залепена към стената на сградата, и започна да брои ударите на сърцето си, докато чакаше. В единия край на сградата, от към улицата, се появи тъмна фигура и остана там с леко разперени в страни ръце. Движенията й бяха колебливи, когато се обърна на едната, а после и на другата страна. Нямаше достатъчно светлина, за да види човека по-добре. Беше само неясна форма. Нямаше лице. Нямаше цвят. Джейс притисна ръката си към корема, към плика, който бе пъхнал в тениската си, за да не се намокри. Какво, по дяволите, беше сложил лени в него? Тъмната фигура в края на тунела се обърна и се отдалечи натам, откъдето дойде. Джейс чакаше, броеше мълчаливо на ум, докато реши, че преследвачът няма да се върне. След това пропълзя по край стената през остатъците от вонящ буклук, през кални локви и счупени стъкла, и предпазливо подаде глава. Един контейнер за смет пречеше на изгледа. Можеше да види само част от червения фенер, който светеше като злокобно червено око в мрака на известно разстояние от алеята. Колелото му лежеше смачкано на земята някъде зад колата на преследвача. Той въпреки всичко се надяваше, че рамката не е счупена, че може би само кормилото е осъкатено. Тогава имаше шанс да го поправи. Можеше да оправи повечето повреди. Но ако рамката беше огъната, положението бе безнадеждно. Можеше да чуе как Мойо му казва, че колелото е било прокълнато. Мойо, високият клющав Мойо от Ямайка, който носеше в себе си всевъзможни страхове, чак до дъното на душата си, и се криеше зад громадни, черни, защитни очила, предназначени за слепи хора.
Моя беше може би на 30 години, най-старият между разносвачите. Беше нещо като шаман. Той щеше да каже много неща за това колело. В интерес на истината Джейс го бе наследил. Трябва да се признае, че никой не искаше да го докосне, когато преди 2 години то неочаквано се появи. Предишният му собственик, един момък, който наричаше себе си краля и работеше нощем като стриптизьор, имитирайки Елвис, бе загубил управление над него в лудницата по улиците по време на най-натовареното движение и бе свършил живота си под колелата на един камион за буклук. Колелото бе оцеляло. Краля не. Пощальоните бяха суеверна пасмина. Краля беше умрял на улицата. Никой не искаше колелото на мъртвец, който е бил прегазен. Така че то седя в задния коридор на базата около седмица, очаквайки да бъде потърсено от някой роднина от семейството на краля, докато се установи, че няма такива, или поне няма никой, на когото да му пука за него. Джейс не вярваше в суеверията. Смяташе, че човек сам кове съдбата си. Краля беше попаднал под колелата на камиона, защото през повечето време караше бясно и не преценяваше правилно обстановката. Джейс вярваше в съсредоточаването, вземането на бързи решения и светкавичните действия. Той огледа колелото и видя в него здрава рамка Cannondale, 2 отлични гуми и мека седалка. Видя себе си, как намалява времето за носене на пратките, как поема повече поръчки и печели повече пари. Затова пренебрегна всички предупреждения, остави оня буклук, който караше, подпрян до кутията на LA Times за някой, който ще го пожелае, яхна Канондейла, за да се прибере вкъщи. Кръсти го звяра. Моторът на автомобила изръмжа и червените точки на задните мигачи изчезнаха от погледа му. Преследвачът му щеше да се прибере у дома си, за да отдъхне след един тежък ден, през който се бе опитал да убие човек, помисли си Джейс. По тялото му премина студена тръпка, от дъжда и от облегчение. Този път, когато си помисли, че ще повърне, наистина го направи. Фаровете осветиха улицата. Хищникът, който го преследваше, премина покрай него. Голямата кола изръмжа като пантера, а отдалеч се чу вой на сирени. Джейс се върна на мястото, където лежеше повеленият му кон. Задната гума бе цялата нарязана. Ако беше наистина кон, някой милостиво щеше да го застреля, за да го спаси от мъките. Но това беше колело и рамката му все още беше цяла. Чудо невиждано, би казал проповедника Джон. В промеждутъците между курсовете като куриер проповедника Джон стоеше на ъгъла на 4-та и Флауър пред фасадата на хотел Бонавентура и цитираше Библията на всички, които имаха нещастието да минат покрай него. Джейс не вярваше в чудеса. Просто имаше късмет. 2 пъти, предвид това, че беше все още жив. Огледа се за голямата си пощальонска торба, но тя бе изчезнала. Сигурно преследвачът я бе взел като трофей, утешителна награда. Или може би беше решил, че така е изпълнил мисията си. Някой искаше онова, което се намираше в плика на Лени Лоуел, но той не бе в торбата, а на сигурно място, притиснат до корема му, стегнат от шортите му. Каквото и да беше то, Джейс щеше да го открие. Лени имаше много да му обяснява. Той вдигна велосипеда, наведе го напред, за да се търкаля предното колело, и потегли. Глава 4. Не стъпвай върху мозъка му. Предупреди Кеф Паркър. Кеф Паркър, на 43 години, детектив втори ранг, изритен в един от по-низшите отдели, за да завърши кариерата си в забрава и позор. Рене Руис, последният курсист на обучение при него, погледна към стилните си бежови обувки от кожа с леопардова шарка. Острото и токче почти бе стъпило в размазаната каша от сиво вещество, което се бе разплюкало на известно разстояние от тялото. Господи, Паркър! Извика тя. Защо не ми каза? Току-що ти казах. Можеше да разваля шибаните си обувки. О, нима! Е, шибаните ти обувки са най-малкият от проблемите ти. И тъй като си била зад вратата, когато Господ е раздавал здравия разум, ще ти повторя още веднъж, не носи обувки с високи токчета на работа. Ти си детектив, а не проститутка. Руис присви очи и произнесе няколко думи на испански. Паркър остана невъзмутим. Това от майка си ли го научи? Попита той, а вниманието му отново бе привлечено от тялото, лежащо на пода. Руис, която бе на обучение при Паркър, направи широка крачка, за да прескочи кашата, и се озова под носа на шефа си. Трябва да се отнасяш с уважение към мен, Паркър. Ще го направя, рече той, без дори да я погледне.
Мъртвото тяло напълно бе погълнало вниманието му. Масивна рана на главата. Който бе убил този човек, си е разбирал от работата. Когато го заслужиш, добави. Последва нов порой от испански думи. Паркър беше свикнал и имаше опит с курсисти от 4 години, но тази беше номер едно в класацията му. Той нямаше проблеми с жените. Нито с испанките. В случая се дразнеше от поведението на Рене Руис, чието държание сякаш се управляваше от хубавия и задник, който приличаше изключително много на този на Дженнифър Лопес. Или щеше кополата и не бе толкова тясна. Паркър работеше с нея по-малко от седмица, но вече искаше да я удуши и да хвърли тялото и в съмнителните дупки по лабря. «Внимаваш ли?» Попита спокойно той. «Ако все още не си забелязала, имаме случай на убийство. На пода лежи мъртвец, чиято глава е цъфнала като карфиол. Какво трябва да направиш, вместо да ми говориш за шибаните си обувки?» Руис се нацупи. Беше порицана и се чудеше защо. Имаше тяло, което би превърнало всеки безусловно нормален жив мъж с пулс в пълен идиот. Устните й бяха плътни и секси. Очертаваше ги с молив в три пъти по-тъмен цвят от блестящото, влажно червило, с което ги мажеше. Имаше вид на жена, която пазарува само от универсалния мексикански магазин. Това беше начинът, по който я описваше детектив Крей, другият член на техния екип, занимаващ се с убийства, имаше проблеми с жените и с испанките, негърките, еврейките и всяка друга етническа група, която не принадлежеше към групата на глупавите, расистки настроени, червеноврати бедняци от бялата раса, родом от Бамфак, Луизиана. Това беше описанието, което Паркър даваше за Крей. «Къде е бележникът ти?» Попита той. «Трябва да опишеш всичко». И като казвам всичко, значи наистина всичко трябваше да започнеш да записваш в секундата, когато се обадиха по телефона. В колко часа, кой какво ти каза, за колко време вкара задника си в тази умопомрачителна пола и краката си в тези смешни обувки. По кое време пристигна на место престъплението, с кого говори първо, какво видя, когато влезе през външната врата, какво видя, когато влезе в тази стая. Положението на тялото, положението на оръжието, с което е бил размазан мозъкът му, и на какво разстояние са се разлетели парчетата, дали ципът му е бил свален или не. Всяко шибано доказателство, което си видяла, всяка следа. Ще изтървеш нещо и от сега мога да ти гарантирам някой гаден адвокат, който ще те сложи на свидетелското място, ще те пита за някоя от изглеждащите уж незначителни улики и ще разплете случая като ефтин пуловер. Двете най-гадни думи в английския език, скъпа, са основателно съмнение. Паркър отказа да я нарича детектив Руис една секунда преди да му покаже значката си. Тя не беше от неговата черга. Двамата не бяха равни и той щеше да й го напомня по всякакъв изтънчен или неизтънчен начин всеки божи ден от нейното обучение. Не можеше да контролира повечето неща в работата си, но за времето, през което бе партньор с Руис, поне имаше илюзията, че контролира нея. И измери всички разстояния, нареди той. Ако намериш и най-малкото парченце от нещо, някаква улика на килима, искам да знам точно в какво съотношение е тя с тялото. Запиши точните измервания в личните си записки, а приблизителните в бележките, които ще занесеш в съда. Ако сложиш точните измервания в официалните бележки и твоите не съвпаднат с тези на криминалистите до милиметър, адвокатът на защитата ще те изяде с парцалите. Руис възвърна самообладанието си. Ти си шефът. Случаят е твой. Защо не си свършиш мръсната работа сам, Паркър? Ще я свърша, отговори той. Защото съм повече от сигурен, че ти няма да я свършиш добре. Но ти също ще я свършиш, така че, когато се появи нова жертва и ти водиш разследването, поне да изглежда, че знаеш какво правиш. Паркър се огледа из стаята, в която наред с купищата буклуци бяха разхвърляни уредите на момчетата от криминалния отдел. Единият от униформените полицай, който бе отговорил на първоначалното обаждане, стоеше до входната врата и записваше всеки, който влизаше на место престъплението. Другият, по-възрастен, масивно сложен и оплешивяващ, бе в противоположния край на стаята, показвайки на един от криминалистите нещо, което може би мислеше за важно доказателство. Джими Чувалски. Джими беше добър човек. Говореше прекалено много, но бе доброченге. Всички го наричаха Джими Чу Звезда. Звезда дъвка. Б. Пехре. Руис гледаше през униформените и техниката на криминалистите като през стъкло.
Тъй като бе издържала писмения изпит за детектив, вече се мислеше за повече от тях. Няма значение, че бе свалила униформата съвсем скоро, сега тя бе принцесата сред низшия персонал. За нея Джимми Чучалов нейния изговор беше ваксаджичето, което ще лъсне шибаните й обувки. Паркър прекоси стаята и отиде до него, като остави Руиз да измисли как да се наведе и да огледа за следи и доказателства, без задникът и да лъсне пред всеки, който бе на место престъплението. «Джимми, къде е съдебният следовател?» Попита той, предпазливо заобикаляйки тялото, внимавайки да не настъпи снопа листове, пръснати по пода. Съдебният следовател имаше право на първия танц. Никой друг не можеше да направи повече от проверка на джобовете на трупа, докато съдебният следовател не свършеше своята работа. «Тя след малко ще бъде тук», отговори Чувалски, «в момента се занимава с разследване на убийство с самоубийство». «Значи Никълсън». «Аха. Някакъв тип застрелил жена си и двете си деца, щото му донесла обикновени крилца от KFC вместо хрупкави. Сетне отишъл в банята и си пръснал черепа. Чух, че било толкова гнусно, та се налагало детективите да носят чадъри. По-голяма част от лицето му била на тавана. А както знаем, онова, което е нависоко, винаги пада. Едното му око ударило край по главата». Паркър изцъка с език. «Жалко, че не е загребал от сивото вещество. Тогава поне щеше да има малко мозък». Чу се ухили. «Главата му е толкова навътре в задника, че още малко и ще се покаже от раменете. Той е една тъпа френска джувка». Паркър отново насочи вниманието си към мъртвото тяло. «И тъй, каква е историята тук?» Чу завъртя очи. «Ами, кеф, тук на пода имаме един мъртъв адвокат. Една пиявица, дето смуча от всякаква измет. Отрепка, за която може и да не плачем». «Стига, Джимми, само защото човекът е бил безсърдечен, неморален задник, не значи, че заслужава да бъде убит. Извинете. Кой е главният тук?» Паркър обърна глава, за да види една хубава, 20 и няколко годишна брюнетка, облечена с модерен шлифер, на около 3 крачки от себе си, близо до коридора, водещ към задната врата. «Трябва да съм аз. Детектив Паркър. А вие коя сте?» Без следа от усмивка тя погледна право в него с спокойните си, сериозни, тъмни очи, а сетне и към офицер Чувалски. «Аби Лоуел. Пиявицата, дето смуча от всякаква измет, безсърдечният, аморален задник, който лежи на пода, е моят баща. Леонард Лоуел». Глава 5. Джимми Чу издаде звук, сякаш са го набили на кол. Паркър го понесе по-стоически. Само в очите му за миг проблесна леко неудобство. Той свали шапката си и подаде ръка на Аби Лоуел. Тя я погледна така, сякаш бе убедена, че никога не я мие, след като ходи в туалетната. «Моите съболезнования за загубата, госпожице Лоуел», рече Паркър. «Съжалявам, че чухте последните ни думи». Тя вдигна едната си великолепна вежда. «Но не съжалявате, че ги казахте?» «Не беше лично. Сигурен съм, че за вас не е изненада какво говорят ченгетата за адвокатите». «Не, не, отвърна тя. Гласът ти беше плътен, леко дрезгав алт, който щеше добре да й служи в съдебната зала. Смразяващият ти поглед дори не трепна. Все пак трябваше да погледне тялото на баща си. Държеше брадичката си вирната, помисли си Паркър, за да избегне да го гледа. Самата аз уча право. Така че можете да започнете още от сега да търсите нови унизителни начини, за да ме опишете. Мога да ви уверя, че към всяко убийство се отнасяме по този начин, госпожице Лоуел. Без значение кой е жертвата. Това не внушава особено доверие, детектив. Имам процентна разкриваемост 86. А какво става с останалите 14%? Все още работя по тях. И ще работя, докато не ги разреша. Няма значение колко време ще ми отнеме. Няма значение, че докато дойде моментът да закрия тези случаи, престъпниците може да са се превърнали в прегърбени старци и ще трябва да ги докарам с инвалидна количка в съда, рече Паркър. В този град няма по-добър детектив по убийствата от мен. Тогава защо не работиш с нас, Паркър? Брадли Кайл, детектив втори ранг в отдел обири и убийства от Лос-Анджелиското полицейско управление, един бастион, съставен от нахакани и арогантни задници. Паркър имаше тази информация от първа ръка, защото самият той някога бе един от тях и никога по-нахакано и по-арогантно копеле не бе пресичало коридорите на Паркър Сентър.
В онези дни беше толкова самодоволен и наивен, та твърдеше, че центърът бил кръстен на неговото име. Съдбата му беше да бъде звезда. Сега споменът бълбукаше като киселина, изгарящ и горчив. Паркър се озъби на Кайл, който вървеше към него. Какво става тук? Това да не ти е купон? И как името ти е попаднало в списъка на гостите, Брадли? Или просто минаваш да навестиш бедните си роднини? Кайл не му обърна никакво внимание и започна да обикаля место престъплението. Партньорът му, едър момък без врат, руса площадка за кацане на самолетоносачи и очила с рогови рамки, не продума нищо, докато си водеше бележки. Паркър го наблюдава за миг, докато в корема му на топка се събираше лошо предчувствие. Когато имаше убийство, от Делобир и убийство не се появяваше от чисто любопитство. Те работеха само по специални случаи, като О.Джей Звезда, Робърт Блейк Звезда Звезда или Роб Кол, знаменития убиец на Деня Фалей. Звезда О.Джей Симпсън, бивша футболна звезда, милионер, обвинен и съден за убийството на бившата си съпруга си и приятеля и през 1993 година. Оправдан. Б. П. Р. Звезда Звезда Робърт Блейк, актьор от 70-те години, герой от нашумелия телевизионен сериал Барета, обвинен в убийството на жена си. Б. П. Р. Не ми замърсявай место престъплението, Брадли. Паркър подчерта името, защото знаеше, че Кейл го мрази. Предпочиташе да го наричат Кайл или в най-лошия случай брат. Според него Брадли беше име за декоратор на интериор с меки китки или фризьор, а не за детектив, ритащ задниците на престъпниците. Кайл го изгледа. Кой казва, че е твое? Районът е мой, обаждането е до мен и убийството е мое, отвърна Паркър, като се приближи към по-младия детектив. Кайл не му обърна внимание и клекна, за да разгледа очевидното оръжие на убийството, стар трофей от боулинг турнир, сега целият омазан с кръв и декориран с косата на Лени Лоуел и част от скалпа му. Кайл бе на път да се издигне в обир и убийства, след като Паркър бе изхвърлен оттам. В момента беше нагребена на вълната и заставаше в светлината на прожекторите всеки път, когато имаше такава възможност, което, в интерес на истината, се случваше доста често. Беше хубав мъж, с приятно лице, подходящо за телевизията, и толкова перфектен тен, сякаш бе нанесен с въздушен пистолет. Имаше атлетично телосложение, но беше нисък и това го тормозеше. Засягаше се. По повод и без повод разправяше на хората, че бил 1,76 м, сякаш щяха да припаднат, когато научат това. Паркър, който бе почти 1,80 м, подозираше, че Кайл е едва 1,70 м и нито милиметър повече. Той също клекна до него. Какво правиш тук? Попита го тихо. Какво общо има обир и убийства с убийството на един второразреден, дребен, устат много знайко като Лени Лоуел? Ходим там, където ни пратят. Нали, Молзи? Кайл хвърли поглед на партньора си. Молзи изръмжа нечленоразделно и продължи да води бележки. Чакай, чакай. Какво искаш да кажеш? Попита Паркър. Че ни вземате случая. Защо? Че той дори няма да излезе в пресата. Клиентите на този бяха мошеници и мръсници. Мръсната пяна на обществото. Кайл се направи, че не го чува, и се изправи. Руис стоеше на съвсем малко разстояние от него, само на около педя. Със своите смешно високи обувки тя бе почти на едно ниво с него. Детектив Кайл измърка със сластния глас на момиче от секс телефон, докато подаваше ръката си. Аз съм детектив Руис. Харесва ми вашата работа. Вероятно със същия тон казваше искам те вътре в мен. Не че Паркър имаше желание да се увери в това. Той също се изправи и я погледна убийствено. Курсант детектив Руис. Скицирахте ли место престъплението? Обади се Паркър. Тя му отправи един заплашителен поглед, след което изпрати друг, много по-секси на Кайл и се отдалечи като жена, която знае, че мъжете не отлепят очи от задника й. Остави тази работа, Кайл. Забрави я, рече Паркър. Ще те излапа на един залък. Освен това е прекалено висока за теб. Извинете ме, джентълмени, намеси се Аби Лоуел, като се присъедини към тях. Ако мога да прекъсна вашето малко съревнование за това на кого му е по-голям. Тя протегна ръка към Кайл. Аби Лоуел, жертвата е. Беше мой баща. Съжалявам за загубата ви, госпожице. Вие сте от обир и убийства, продължи тя. Разпознах ви от телевизията. Да, разбира се.
Кайл изглеждаше доволен, сякаш беше второстепенен актьор, на когото току-що са поискали автограф. Паркър очакваше Аби да каже, слава богу, че сте тук. Но вместо това тя погледна Кайл право в очите и попита. Защо сте тук? Кайл я изгледа с невъзмутимото лице на играч на покер. Моля. Хайде, детектив. Познавам бизнеса на баща си, цял живот съм била около него. Неговите клиенти и обвиненията им в престъпления са доста по-низко от обхвата на вашия радар. Какво мислите, че е станало тук? Знаете ли нещо, което аз не знам? Един човек е убит. Ние сме ченгета, които разследват убийства. Вие знаете ли нещо, което аз не знам? Какво мислите, че е станало тук? Аби Лоуел огледа бъркотията в стаята, сякаш за пръв път влизаше в нея. Навсякъде разхвърляни папки и харти, преобърнат стол, може би по време на борба, може би при претършуването след убийството. Паркър я наблюдаваше внимателно, мислейки си, че зад фасадата от спокойствие бушува цял ураган от чувства. Можеше да го види в очите й, в леко потръпващите й устни. Страх, ужас, шок, усилие да контролира емоциите си. Тя бе скръстила плътно ръцете си и така ги предпазваше от треперене. И много внимаваше да не гледа към пода пред себе си. Не знам, отговори тихо Аби. Може би някой недоволен клиент. Може би член на семейството на някой осъден, който е загубил делото заради Лени. Може би някой е искал нещо, което Лени не е пожелал да му даде. Погледът изпря на един предмет в далечния край на бюрото на баща й. Черен сейф с формата на куп, може би с страна две стъпки. Вратата му бе отворена. В този сейф той държеше пари в брой. Проверихте ли сейфа, Паркър? Попита Кайл. Беше поел ръководството. Беше шефът. Паркър се обърна към Джимичо. Джими, погледнахте ли в сейфа, когато пристигнахте тук? Ами да, детектив Паркър, погледнах, отвърна Чу с фалшива официалност. Той дори не се обърна към Кайл. Когато моят партньор и аз пристигнахме тук в 19 часа и 40 минути, първо оградихме место престъплението и се обадихме в убийства. После се огледахме из офиса, партньорът ми забеляза отворения сейф, който очевидно съдържа само документи, но не сме ги проверили. Нямаше ли пари? Попита Паркър. Не, сър. Никакви пари. Нито следа. Знам, че там имаше пари, обади се Аби Лоуел с изтънял глас, който всеки момент щеше да се скъса. Повечето от клиентите на Лени предпочитаха да му плащат в брой. Това вече е изненада, измуча Джимичо, отстъпвайки. Никога не е имало по-малко от 5000 долара в този сейф, обикновено повече. Държеше ги в банкова торба. Имаше ли баща ви проблеми с някой от клиентите си? Попита Кайл. Той не ми разказваше за клиентите си, детектив Кайл. Дори адвокатите на мръсниците имат морал и професионална етика. Нямам намерение да твърдя обратното, госпожице Лоуел. Извинявам се от името на отдела, ако някой тук е създал подобно впечатление у вас. Сигурен съм, че баща ви е имал морал. Който най-вероятно е държал в стар буркан на дъното на бюфета, до буркана с туршия от лук и 10 годишна консерва от сьомга, която никога няма да бъде отворена, помисли си Паркър. Беше виждал как работи Лени Лоуел в съда. Опериран от скрупули и етика, той бе готов да опровергае показанията на собствената си майка, ако по този начин щеше да спечели делото. Трябва да видим записките му и досиетата на клиентите, рече Кайл. Разбира се. Веднага след като някой пренапише конституцията, отвърна Аби Лоуел. Тази информация е секретна. Тогава списъка на клиентите му. Аз съм все още студентка, но не съм глупачка. Докато съдията не ми каже, че се налага, никаква поверителна информация няма да излезе от този офис. От колосената бяла яка по врата на Кайл започна да пълзи червенина. Искате ли да разрешим случая, госпожице Лоуел? Искате ли да хванем убиеца на баща ви? Или имате някакви други причини, за които не се досещаме? Разбира се, че искам да го разрешите, остро отвърна тя. Но също така знам, че сега трябва да се погрижа за клиентите на татко и в интерес на практиката му. Ако ви дам секретна информация, това може да разкрие състоянието на съдебните процеси на баща ми, да компрометира течащите в момента дела и да ме задържи далеч от избраната професия. Не искам да бъда лишена от адвокатски права преди дори да съм взела изпита си, детектив Кайл. Всичко трябва да бъде направено както трябва, законно.
Вие няма да се компрометирате, госпожице Лоуел. Имената и адресите на клиентите не са поверителни, рече спокойно Паркър, като отвлече вниманието и от Кайл. И не е необходимо да искаме достъп до досиетата и записките на баща ви. Криминалните досиета на клиентите му са на разположение. Кога за последен път говорихте с баща си? Той смяташе, че е много по-ценно да има Аби Лоуел на своя страна, вместо да я настрои враждебно. Тя не беше някоя слаба, истерична жена, уплашена от полицията, за каквато явно я смяташе Кайл. Вече му бе дала решителен отпор, беше показала, че е готова да се бори и дори се бе осмелила да го чукне. Аби потърка челото си с леко трепереща рука с безупречен маникюр и изпусна тиха треперлива въздишка, откривайки малка пукнатина в бронята си. Говорих с Лени към 6:30. Разбрахме се да се видим за вечеря в Цикада. Той ме предупреди, че може малко да закъснее, отвърна тя, като гласът ѝ се напрегна, а очите се напълниха с сълзи. Но тя ги преглътна. Каза, че очаква куриерско лело да вземе нещо от него. Каза ли какво? Не. Доста късно се е обадил за куриер. Тя свира мене. Вероятно е било нещо, което е трябвало спешно да изпрати на някой клиент. Знаете ли услугите на коя фирма ползваше? Всички, които могат да вземат и доставят пратки най-бързо и най-евтино. Ако открием коя е службата, диспетчерският им офис ще има адреса, на който е трябвало да бъде доставен пакетът, може би общо описание за онова, което е имало в него, и името на изпратения за целта разносвач, каза Паркър. Знаете ли дали куриерът въобще е дошъл? Не. Казах ви, когато за последно говорих с Лени, той го очакваше. Паркър погледна към сейфа и се намръщи. Това би било глупаво, произнесе Аби, сякаш прочете мислите му. Както сам казахте, диспетчерският офис знае името на разносвача. Което най-спокойно би могло да е фалшиво, помисли си Паркър. Куриерите с колела не бяха известни като стабилни, семейни граждани на обществото. Те обикновено бяха самотници, странни типове, които живееха ден за ден. Каквото изчукат, изпукат. Начинът, по който се движеха по улиците на града, с разветите шаци, без страх за живота или крайниците си, без грижа и уважение към себе си или към околните, не бе далеч от представата, че някой от тях би подскочил и по-нависоко за нещо друго. И така, да си представим, че някой нещастен, загубил всякаква надежда куриер идва за пратката, вижда отворения сейф на Лоуел, решава да подобри финансовото си състояние и жизнен стандарт, убива адвоката, взема парите и изчезва в нощта, за да не се появи никога повече. Човекът може би вече беше в автобуса за Вегас, докато те стояха тук и си говореха за него. Не е моя работа да правя заключения, госпожице Лоуел. Аз трябва да обсъдя и огледам всички възможности. Кой се е обадил на 911? Попита той, като се обърна отново към Джимичо. Вечният анонимен гражданин. Наоколо има ли нещо отворено или населено с хора? Не и в нощ, като тази. По-надолу по улицата е бензиностанция 76, има заложна къща от другата страна. А също и денонощна автоматична пералня лаундромат. Върви да видиш дали някой в пералнята може да каже нещо. Тя е затворена. Не каза ли току-що, че е денонощна? Вали, поясни скептично Чу. Аз и Стив минахме по край нея в 6:15. Мястото беше затворено. Освен това са престанали да работят денонощно, след като нощният им дежурен ги обрал и се скатал преди 6-8 месеца. Кайл се усмихна. В страхотна махала работиш, Паркър. Убийците са си убийци, независимо каква е махалата и какви са съседите, Брадли, отвърна Паркър. Единствената разлика е, че заради убийство тук няма да те покажат по телевизията. Той се обърна пак към Аби Лоуел. Как разбрахте за смъртта на баща си, госпожице Лоуел? Тя го погледна подозрително, сякаш си мислеше, че може би се опитва да измъкне нещо от нея. Един от полицаите ми се обади. Паркър погледна Чу, който вдигна ръце в жест на отрицание, после погледна и партньора му, който поклати глава. Някой ви се е обадил. На мобилния телефон, продължи Паркър. Очите на Аби се местеха несигурно от единия мъж към другия. Да. Защо? Какво ви каза този някой? Че баща ми е убит и ме помоли да отида в офиса му. Защо? Може ли да видя телефона ви? Не разбирам, рече тя, като измъкна колебливо телефона от джоба на шлифера си.
Полицията в Лос-Анджелис никога няма да каже нещо такова по телефона, госпожице, обясни Паркър. Ще изпратят някой офицер или детектив да ви го съобщи лично. Очите й се разшириха, когато разбра намека. Да не искате да кажете, че съм говорила с убийца на баща си? Кога получихте съобщението? Може би преди 30 минути. Бях в ресторанта. Имате ли запис на обажданията на той нещо? Попита Паркър, като кимна към телефона, който тя стискаше в ръце. Да. Тя бързо набра командата с клавишите и на екрана излезе списъкът на обажданията, които бе получила. Ръката й трепереше. Не знам чий е този номер. Не познахте ли гласа? Не. Разбира се, че не. Паркър протегна ръка. Абил Оуел му подаде телефона си. Не можа да се сдържи и отдръпна ръката си бързо назад, сякаш изведнъж бе осъзнала, че телефонът всъщност е живо влечуго. Паркър провери номера, натисна бутона за набиране и дълго слуша как никой не отговаря на другия край. О, господи, въздъхна дъщерята на Лени Оуел. Притисна ръка до устните си и премига, за да прогони на събралите се сълзи. Паркър се обърна към Чу. Откри собственика на пералнята. Разбери кой е бил на работа и по кое време са затворили. Искам този човек да бъде намерен. Искам да знам дали е имало поне едно човешко същество в близост до този офис между 6:30 и 7:15. Ако през задната врата се е промъкнал плъх и някой го е видял, искам да знам. Слушам, шефе. Чу се подсмихна зад гърба на Кайл, докато отиваше да говори с партньора си. Паркър се приближи до бюрото на жертвата. Старият Ролодекс звезда беше затворен. Той побутна леко капака му с върха на молива си, сетне се обърна към техника по отпечатъци. Звезда въртяща се картотека за телефонни номера. Б. П. Р. Синтия, искам всеки отпечатък, който можеш да свалиш от това нещо. Отвътре и отвън. И от всяка карта в него, но тази е с предимство. Картата на Абил Оуел. Под името й беше домашният номер, номерът на мобилния телефон и адресът. Върви да покриеш базите заради нас, Паркър, рече заядливо Кайл, като пристъпи и застана до него зад бюрото. Но не го приемай прекалено при сърце. Една дума отгоре и ти си вън. Паркър го изгледа за секунда, но в този момент от предната стая прозвуча нов глас. Паркър, моля те, кажи ми, че твоята жертва е получила сърдечен удар. Трябва ми една хубава естествена причина за смъртта, за да мога да си отида вкъщи. Навън вали като през потопа. Дайан Никълсън, съдебен следовател на окръг Лос-Анджелис, на 42, и ти трябваха поне няколко големи джина, за да се осмелиш да й се противопоставиш. Тя не прощаваше нито на лайната, нито на престъпниците, отношение, което и бе спечелило страха и уважението на всички ченгета в града. Никой не се месеше в работата на Никълсън, когато тя бе на место престъплението. Тя спря точно до вратата на кабинета на Лоуел и погледна към онова, което бе останало от него. О, мамка му! Беше казано повече с разочарование, отколкото с ужас. На този свят нямаше много неща, които можеха да я шокират. Погледна Паркър с безразлични очи, които не издаваха нищо. Сетне погледна Кайл и очевидно се раздразни, че го вижда. Отговорният детектив е Паркър, заяви тя. Докато не чуя нещо по-различно от някого, който е по-важен от теб, Брадли, ще говоря само с Паркър. Дори не дочака отговора на Кайл. Онова, което той смяташе да каже, не представляваше интерес и нямаше последици за нея. Тя работеше за канцеларията на съдебния следовател. Съдебният следовател можеше и да скача, когато лаяха по-големите кучета в Паркър Сентър. Дайан Никълсън никога. Тя измъкна чифт найлонови ръкавици от джоба си и клекна, за да започне своя оглед на тялото. В джобовете на Лени Лоуел имаше 43 цента и един ламиниран, избелял, с кучешки ушички билет от конно състезание в Санта Анита. Носеше си го за късмет. Гласът, който беше толкова силен и властен преди малко, сега почти не се чу. Паркър погледна Абил Оуел, забеляза, че очите й отново се напълниха и заблестяха, докато наблюдаваше малкото парче червен картон в ръката на Никълсън. Сълзите се откъснаха от ресниците и се търкулнаха по бузите, едри и тежки капки, една след друга. Лицето й беше побеляло, кожата бе почти прозрачна, приличаше на най-фин китайски порцелан. Паркър си помисли, че може да припадне, и избута Кайл, за да стигне до нея. Билетът, обясни тя. Носеше го с късмет.
Опитваше се да се усмихне на някаква смешка, която само тя си знаеше, но устните й трепереха. Паркър внимателно докосна ръката й. Имате ли някой приятел, при когото да отседнете тази нощ, госпожице Лоуел? Ще изпратя полицай да ви придружи. Ще ви се обадя утре и ще определим време, когато да дойдете в участъка и да говорим за баща ви. Аби Лоуел издърпа ръката си, без да го погледне. Очите й бяха приковани към пода, към онова, което бе останало от баща й. Не се преструвайте, че сте загрижен за мен, детектив, рече горчиво тя. Нямам нужда от вашето съчувствие. Мога да шофирам и сама. Никой не каза нищо, когато тя излезе от стаята, премина забързано по коридора и напусна сградата през задната врата. Никълсън наруши тишината, като пъхна талисмана за късмет на Лени Лоуел в един плик, в случай, че им потрябва по-късно като доказателство. Предполагам, че е трябвало да го осребри, когато е имал възможност. Глава 6. Джейс вървеше обратно към квартала на Лени Лоуел през странични улички и между сградите, избягвайки уличните лампи и откритите пространства. Сърцето му подскачаше всеки път, когато някоя кола прекосеше полезрението му. Нямаше начин да знае на къде е тръгнал преследвачът. Нямаше начин да разбере дали кучият син не е спрял на квартал и половина по-надолу, дали не е паркирал край тротуара и не рови в пощальонската му торба за пакета, който сигурно беше целта на атаката му. И откривайки, че не е там, да осъзнае, че не си е свършил работата. Трябваше му цяла вечност, за да се върне заедно с звяра на позната територия. Опитваше се да балансира движението на смачканото колело, като го караше само върху запазената предна гума и в същото време се подпираше с цялата си тежест върху него като върху патерица. Навехнатият му глезен пулсираше. Поне успя да намери и да обуе обувката си, но подотината в областта на глезена го възпря да завърже връзките и стегнато. Ако беше газела, като в онези предавания за дивата природа, които Тайлър попиваше по канал Discovery, следващият лъв, излязъл на лов, щеше да го разкъса. Джейс стигна до бензиностанция 76, подпря звяра на задната й стена, сетне подаде глава иззад ъгъла и огледа тъмното пространство, стигащо до осветеното с луминесцентни лампи островче на бензиностанцията. Никой не си купуваше бензин. По улицата рядко минаваха коли. Тези, които профучаваха, се бяха забързали за някъде и очевидно бяха решили, че ще стигнат до там с количеството, което имаха в резервуарите си. Все още валеше. Той целият трепереше от студ и страх, от адреналин и изтощение. Беше мокър, слаб и на края на силите си, всичко това едновременно. До дома му имаше още много път. Веднага след като намереше телефон с монети, който да работи, щеше да се обади на семейство Чен и да помоли да извикат Тайлър. В квартирата от три стаи, която братята Дайман обитаваха на дребния пазар, нямаше телефон. Джейс не можеше да си го позволи, но така или иначе на света не съществуваше нито една жива душа, която да го потърси или на която той да се обажда редовно. Тази нощ му се щеше това да не беше така. Би било страхотно, ако можеше да се обади на някой приятел да дойде да го вземе. Но той нямаше приятели, само познати, и изглежда бе най-добре да не забърква никого в кашата, в която се бе озовал. Инстинктивно Джейс мислеше от гледна точка на изолацията, с която пазеше живота си до толкова неосложнен от други хора, доколкото му бе възможно. Беше сигурен, че би могъл да мине и без да познава Лени Лоуел. Стомахът му се бунтуваше и започна да го боли. Трябваше да сложи нещо в него. Нуждаеше се от гориво за неизвестността, която остатъкът от нощта щеше да му предложи. $20 на Лени Лоуел бяха в джоба му. Можеше да си купи сода и шоколадово блокче. За разлика от повечето куриери, Джейс никога не държеше пари или нещо лично в торбата си. Знаеше отлично, че по всяко време тя може да му бъде насилствено отнета. Една козирка пред будката на бензинджията предлагаше слаба защита от дъжда. Слаб мургав мъж с оранжев тюрбан седеше зад непробиваемото стъкло. Той загледа изненадано Джейс, грабна микрофона и произнесе с твърд британски акцент. Полицията е на другия ъгъл. Сякаш вече им се бе обадил в очакване на обир. Един сникърс и бутилка планинска руса. Джейс измъкна две сгънати банкноти от джоба си и ги сложи в тавичката за плащане. Имам само $50 в чекмеджето, достигна до ушите му гласът на мъжа. Звучеше далечен и детски през евтиния микрофон. Той посочи табелата,
която висеше на прозореца между много други предупреждаващи стикери. Прекаленото излагане на отпадъчни вредни газове може да причини дефекти по рождение у новородените. Цигарите причиняват рак на белите дробове, но ако на човек не му пука и си ги иска, продавачът ще помоли да види личната му карта в съответствие с закона. Нощният дежурен няма повече от 50 долара в касата. И имам пушка. Той извади една дълга пушка под разхвърляния тезгях и я насочи в лицето на Джейс, макар че прибра 2 долара от табличната с другата си ръка. Това стъкло не е ли бронирано? Попита Джейс. Дежурният кимна. Да, не можеш да ме застреляш. И да искам не мога. Нямам оръжие, успокои го Джейс. Но ако ти стреляш в мен, стъклото ще спре куршума и дори може да го върне право в лицето ти. Не си ли мислил по този въпрос? След това разпери ръцете си така, че дежурният да може да ги види. Няма да те обирам. Просто искам един сникърс и сода. Хайде, човече! Вали! С крайчето на окото си успя да зърне мокрите червени стопове на полицейската кола по-надолу по улицата и пулсът му се ускори. Колата не се движеше. Както и никоя друга от останалите, които и правеха компания. Какво става там? Може би Лени бе повикал ченгетата, когато е установил, че пакетът не е доставен. Може би пликът е бил пълен с пари и някой си е помислил, че куриерът е офейкал с тях. Може би дори сега, докато се опитваше да си купи шоколадче от този с оранжевия тюрбан, който бе насочил пушката си към него, патрулите на полицията обикаляха улиците на града, за да го намерят. Продавачът свали пушката и я остави на тезгяха толкова спокойно, все едно оставяше цигарата си в пепелника. Убийство, поясни. Подслушах полицейската радиостанция. Джейс почувства как кръвта нахлува в главата му. Кой? Попита, все още не откъсвайки поглед от струпаните в долния ъгъл от другата страна на улицата коли. Може би ти, отвърна продавачът. Джейс го погледна, през ума му премина странното усещане за диджаво. Може би той беше убитият? Може би беше мъртъв? Може би не бе успял да избяга? Може би куршумът на преследвача бе минал през него и тази сюрреалистична действителност, която го заобикаляше, беше отвъдното. Може би този с пушката беше пазачът на портите, които водят към другия свят. Може би ти си убиецът, уточни продавачът и се разсмя гръмогласно, сякаш точно преди 3 минути не бе изказал съмнение, че Джейс е дошъл да го ограби. Кой е бил убит? Попита отново Джейс. Треперенето, което се дължеше от части на глада, нарасна, но той вече бе забравил за празния си корем. Те не съобщават имена, само кодове, отвърна продавачът. Кодове и адреси. Мъжът изрече високо адреса, който бе чул. Устата на Джейс се движеше заедно с неговата като на вентрилоквист, оформяйки думите и цифрите, но без да издава нито звук. Адресът бе на Лени Лоуел. В офиса му нямаше никой друг, освен самия Лени. Джейс с почуда се запита дали адвокатът е бил убит преди или след като хищникът, който го преследваше, се бе опитал да го превърне в мокро петно на пътя. Можеше да бъде и едното, и другото, даде си сметка той, ако онова, което преследваше убиецът, беше пакетът, скрит насигурно в панталоните му. Или може би Лени го бе застрелил. И това също можеше да се случи. Макар адвокатът да бе толкова пиян, че не можеше да върви по права линия, можеше да стреля и да улучи някого. Една от черно-белите патрулни коли на Лос-Анджелиската полиция пропълзя по улицата и зави към бензиностанцията. Джейс смъка потисна импулса си да побегне. Ръцете му трепереха, докато взимаше покупките от табличната. Напъха шоколадовото блокче в джоба си, отвори содата и изпина един дъх половината. Полицаите спряха на около 10 крачки от сградата. Онзи, който караше, отвори вратата и излезе. Беше мъж с лице на юначага и здраво телосложение, целият вид дъждобран. Здрасти, Хабиб, извика с глас, прекалено весел за времето. Страхотна нощ, а? О, Джимичо! Възкликна Хабиб и на лицето му цъфна широка усмивка. Един от горните му предни зъби бе посивял и обграден с злато. Ама че дъжд! Кълна се, сякаш никога не съм напускал Лондон. Ченгето се разсмя. Шибано време! Проклет дъжд! Можеш ли да повярваш, че вали така и тук? Както обикновено, Хабиб. Полицаят извади изпод дъждобрана си портфейл. Когато наведе глава, дъждът се изсипа като поток от периферията на шапката му. Той измъкна няколко банкноти.
след което хвърли поглед към Джейс. Ама че нощ, рече отново. Ах, отвърна Джейс. Проклет дъжд. Да не би колата ти да се е повредила, момче? Нещо такова. Джейс вдигна отново содата към устните си, опитвайки се да бъде безгрижен, но ръката му трепереше и той знаеше, че ченгето е забелязало това. Какво е станало с лицето ти? По-точно. Чу посочи брадичката и челюстта му. Май си се порязал. Джейс пипна с ръка лицето си и се намръщи, когато докосна брадичката, чиято кожа се бе обелила при падането върху чакъла, докато бягаше, за да спаси живота си. Кокълчетата на ръцете му също бяха ожулени. Паднах, рече той. Как падна? Какво правеше? Нищо. Мислех си за мои работи. Имаш ли къде да отидеш, хлапе? Отец Майк в среднощната мисия ще ти даде топла супа и сухо легло. Ченгето го бе взело за бездомник, за едно от уличните хлапета, които нямат дом и семейство, нито къде да отидат. Вероятно си мислеше, че Джейс или се продава, или продава дрога, за да преживява, и че някой мръсен дилър или сводник го е пребил. Джейс предположи, че прилича точно на такъв, мокър, окъсан и безпътен. Добре съм, каза той. Имаш ли си име? Джон Джеймисън. Лъжата излезе от устата му без колебание. Имаш ли лична карта? Не е в мен. Трябва ли ми, за да си купя планинска руса? На колко си години? На 21. Знаеше, че ченгето не му вярва. Сигурно си мисли, че се опитва да мине за възрастен. Понеже беше дребен и жилав, изглеждаше по-малък от годините си. Мокър и разкървавен, треперещ като куче, навярно изглеждаше още по-млад. И какво правиш навън в нощ като тази? Продължи да пита ченгето. Без шапка, без пълто. Бях гладен. Не знаех, че вали толкова силно. Наблизо ли живееш? Да. Той каза един адрес през две преки и зачака ченгето да открие лъжата му. Заради убийството ли дойдохте, Джимичо? Попита Хабиб с толкова любезен тон, все едно най-добрият му приятел му бе дошъл на гости. Чух по радиостанцията ви. Чу отвърна на въпроса с въпрос. Да си видял нещо тази нощ, Хабиб? Около 6:30, 7. Хабиб прехапа устни и поклати глава. След което сложи един кралски по размер сандвич бейби рут и две кутийки диетична кола в табличната и ябутна, за да си ги вземе ченгето. Минаваха разни коли. Не бързаха. По-рано мина някакво нещастно момче с колело. Можеш ли да си представиш, в този дъжд? По кое време? Горе-долу по същото. Не погледнах часовника. Работех на екрана, поясни, като посочи разхвърляните листове върху масата. Беше скрил пушката. Откъде дойде? Откъдето и ти? Подмина бензиностанцията и зави надясно на ъгъла. Джейс почувства как сърцето му заседна в гърлото, ударите му пречеха да преглътне. Как изглеждаше? Хабиб свира мене. Като нещастник, който кара колело в дъжда. Не му обърнах внимание. За Бога, кой ще кара колело, ако е тръгнал да извършва убийство? Търсим някой, който може да е бил наоколо и да е видял нещо. Знаеш как е, рече ченгето, включвайки продавача на бензин в процеса на разследването, сякаш Хабиб беше нещо като помощник шериф. Сетне погледна отново Джейс. А ти? Да си минавал по тази улица около 6:30, 7. Нямам часовник, излъга Джейс. И не съм видял нищо. Не си ли забелязал момче с колело? Кой ще е толкова луд да кара колело в този дъжд? Разносвач, пощальон, куриер например. Познаваш ли някой от тези момчета? Защо трябва да ги познавам? Те висят под моста на 4-та и Флауър, добави Чу. Просто си помислих, че може да си налетял на тях. Имам си моя работа, отвърна Джейс, противопоставяйки се с последни сили на страха си. Мога ли вече да си ходя? Или съм арестуван? Има ли причина да те арестувам? Да. Обрах монетния двор, изкриви устни Джейс. Навъртам се наоколо само в името на доброто старо време. Е, да си вървя ли? Целият съм мокър. Полицаят се замисли за миг, който продължи сякаш половин час. Джей задържа обезпокоения си непокорен поглед закован в очите на Джимичо. Чакай една минута, заяви накрая ченгето. Джейс го гледаше как отива до колата и се чудеше дали бягството не е най-доброто му решение. Ченгетата вероятно смятаха, че е бездомник, който не иска да има разправи. Или може би Чубе приел треперещата му ръка като знак,
че е открил нещо, че може би в джоба му има кокаин за лично ползване или за продаване. Ако решеше да го разтърси здравата, за да провери за дрога, щеше да открие пакета с адреса на жертвата. Мускулите в бедрата и пръстците на Джейс се стегнаха. Той премести тежестта си върху петите, надявайки се навехнатият му глезен да успее да издържи по време на спринта. Ченгето мушна глава в колата, каза няколко думи на партньора си и се върна с нещо в ръката си. Джейс прехвърли центъра на тежестта си с няколко сантиметра напред, така че да може всеки миг да побегне. Вземи, момче. Чу подхвърли онова, което държеше. Джейс го хвана във въздуха благодарение на рефлексите си. Когато погледна какво е, едва не избухна в смях. Едно синьо найлоново пончо от магазина за 99 цента, същото като онова, което скъса преследвачът. По-добре, отколкото нищо, додаде Ченгето. Може да получиш сухи дрехи в мисията, ако се нуждаеш от такива. Аха, благодаря, промърмори Джейс. Сигурен ли си, че не искаш да те закараме? Можем да те оставим пред вратата. Не, не. Всичко е наред. Благодаря. Пази се, сбогува се Ченгето и го подмина с безразличие. Джейс знаеше, че Чу не е повярвал на нито една негова дума, но го бе преценил като напълно безвреден и недостатъчно важен, за да се занимава с него. Хабиб, ще ни се обадиш ли, ако чуеш нещо? Ти ще си първият, началник, разнесе се доволният глас на бензинджията през високоговорителя. Може би си въобразяваше, че ще чуе нещо, което да разреши случая. Може би убиецът щеше да се издаде, докато предплаща бензина си. Тогава Хабиб щеше да напише сценарий за случая и може би щеше да играе във филма, или поне да види името си на екрана. Какво да се прави, това беше Лос-Анджелис. В този град всеки искаше да бъде в шоу-бизнеса. Патрулната кола направи завой надясно след ъгъла. Докато допиваше содата си, Джейс гледаше след нея. После хвърли кутийката в кошчето за буклук, каза едно доскоро на Хабиб и се отдалечи с походка, която показваше, че няма никакви грижи на този свят. След пет къщи коленете му започнаха да треперят. Глава 7. Ама че влечу го. Паркър влезе в спалнята гол с по чаша вино във всяка ръка. Едно хубаво, плътно, ухаещо каберне от перо. Почти не бе докосвал твърд алкохол 2 месеца след като го изритаха от обир и убийства. През тези 2 месеца се бе удавил в море от него, можеше да кара лодка дори. След това един ден се събуди, каза си, достатъчно и премина на тайчи. За мен ли говориш? Жената в леглото не откъсна очи от телевизора. Лицето й бе изкривено от погнуса. За Роб Кол, това гадно лайно. Надявам се, че ще си получи инжекцията, а след като умре, ми се ще да го изкопаем и да го убием отново. Това е, което най-много харесвам от теб, Даян. Преливаш от състрадание и човечност. Подаде и чашата, остави своята на нощното шкафче и се пъхна между завивките. Между него и Даян Никълсън съществуваше онова, което и двамата смятаха за идеалната връзка. Харесваха се и се уважаваха един друг, бяха двойка животни в леглото и никой нямаше интерес, нито намерение да бъдат нещо друго, освен приятели. Паркър, защото не виждаше никакъв смисъл в женитбата. Никога досега не бе видял брак, който да не създава проблеми и да просъществува. Родителите му водиха студена война 45 години. Повечето от ченгетата, които познаваше, бяха разведени поне веднъж. Самият той никога не бе имал романтична връзка, която да не бъде разбита и провалена главно заради работата му. Даян имаше свои собствени причини, нито една от които не бе споделила с него. Той знаеше, че е била омъжена за един от директорите на Crown Enterprises, починал от инфаркт преди няколко години. Но когато говореше за него, което се случваше много рядко, тя го правеше без емоции, сякаш е бил просто обикновено познат или дори незначителна вещ. Не голямата любов на живота й. Който и да бе човекът, отказал я от идеята за вечната любов, със сигурност се бе появил след брака й. Любопитен по природа и по призвание, Паркър търсеше отговор на този въпрос, откакто преспаха за пръв път преди около година. Не откри нищо. Абсолютно никой не знаеше с кого се е виждала Даян след смъртта на съпруга си, но се говореше, че е имала връзка и че нещата са завършили зле. Паркър допускаше, че мъжът или е бил женен, или е бил някой недодялан буклук, неин колега от офиса на съдебния следовател. Или и двете.
но той изостави неразгаданата тайна, приемайки, че след като Дая не била толкова внимателна и толкова дискретна, та никой от приятелите и не знаеше нищо, значи не е негова работа. Тя имаше право на своите тайни. Освен това му харесваше да си има свои тайни. Винаги бе смятал, че колкото по-малко знаят за него, толкова по-добре. Знанието е сила и може да бъде използвано срещу теб. Беше научил този урок по много болезнен начин. Сега пазеше личния си живот от чужди погледи и само за себе си. Не беше необходимо никой от полицията на Лос-Анджелис да знае с кого се вижда или какво прави в свободното си време. Даян се присмя на неговото описание за безсърдечното й отношение. Той заслужава вана, пълна с киселина. Гледаха новините по CNN. Даян имаше телевизори навсякъде из къщата и понякога ги пускаше едновременно, така че да може да влиза от стая в стая, без да пропусне нищо. Беше късно, но когато имаха убийство, винаги минаваше доста време преди да се освободят. Униформените служители чукаха по вратите, които имаха изглед към офиса на Лоуел, но магазините бяха празни през нощта и нямаше нито една жива душа, с която да говорят. Ако бяха открили някого, Паркър сигурно щеше да работи цяла нощ. Вместо това той запечата местопрестъплението, отиде до участъка, за да напише рапорта си, като накара Руиз да тръгне с него, вместо да преследва Брадли Кайл като разгонена котка върху горещ ламаринен покрив. Оттам отиде направо в модерната едноетажна вила на Даян в Уестсайд. Един варел от 55 галона, пълен с 40 галона киселина, продължи делово мисълта и той. Държиш си го в мазето и го завещаваш на следващия собственик, който ще го остави на следващия, и така нататък. Повечето жени вероятно щяха да се ужасят, че в главата му се въртят такива мисли. Даян просто кимна разсеяно. Репортажът, който вървеше по екрана, бе относно избора на съдебни заседатели за предстоящия процес на Кол и припомняше цялата гадна история в резюме, откриването на тялото на Триша Краун Кол, погребението, на което Норман Краун хлипаше над затворения ковчег на дъщеря си, а синът му се бе навел на драмото му и се опитваше да го утеши, пълна ретроспекция на живота и чак до сватбата и с Роб Кол. Това беше нелепа снимка, Кол позираше като модел на Армани с смокинг, Триша приличаше на неговата по-голяма, безвкусно облечена сестра повлекана, забравена до ултара. По-добре да беше се скрила зад него. Погледни този клоун, рече Даян, докато показваха участието на Кол в телевизионна драма, просъществувала съвсем кратко на екрана, наречена много подходящо сапьорите. Изглежда така, сякаш си мисли, че е някоя важна клечка. Той е. В собствените си представи. Този човек живее само за едно, за себе си. За Даян не съществуваше никакво средно положение. Роб Кол беше като бутон за включване и появата му я предизвикваше да изрази мнението си. Работеше по това убийство повече от година. От тогава тя и Паркър бяха водили стотици разговори. Всеки път, когато някаква нова фаза в съдебния процес извадеше името на Кол във водещите новини, тя се разпалваше и за пореден път изливаше гнева и яростта си към него. Веднъж го срещнах на един прием, казвала съм ти, нали? Рече Даян. Споменът е толкова жив, все едно, че съм бил там, отбеляза сухо Паркър. Откакто бе станало убийството, сигурно 110 пъти му бе разказвала за тази среща. Сякаш споменаването на името на Кол заключваше вратата на краткотрайната й памет. Налетял ти е. Каза ми, че се опитва да снима нови серии и че аз може би ще му помогна за сценария. Главният герой трябвало да бъде съдебен следовател. Пълни глупости. Просто е искал да се напъха в гащите ти, каза Паркър. Жена му стоеше на не повече от 10 крачки, продължи тя с погнуса. А той не сваляше очи от мен. Лош човек е. Олицетворение на чара. Голямата бяла усмивка. Всъщност той е мъжът, който всички мъже мечтаят да бъдат и с когото всяка жена иска да си отиде вкъщи, подхвърли Паркър. Той е подлец. Предполагам, че все още не си се записала в уебсайта Свобода за Роб Кол, пошегува се Паркър, като вдигна ръка, за да масажира мускулите на врата й. Те бяха стегнати и корави като жици. Даян се озъби. Хората са идиоти. Паркър плъзна ръката си по нея. Тя въздъхна тихо, като склони глава на рамото му. По този въпрос не споря, промърмори той. Няма значение колко отвратителен, колко виновен може да бъде един престъпник. Винаги има хора, които не искат да чуят или да проумеят това.
Точно това казах аз. И това са същите хора, които ще изпълняват задълженията си на съдебни заседатели. Кол ще свърши като Тед Банди, звезда на новия век, и ще се намери някоя няма като риба жена от скамейката на свидетелите, която да се омъжи за него по средата на процеса за убийство. Звезда, известен сериен убиец, виновен за смъртта на 33-50 жени в 12 различни щата. Екзекутиран през 1989 година. Б. Пехре. Паркър не даваше пукната пара за Роб Кол. Елей беше от градовете, в които публичната изява бе от съществена важност, а освен че беше обвинен в убийство, Кол не бе направил нищо значително вече цяло десетилетие. Продукциите с него безславно потъваха в канализацията една след друга. Главните роли се превръщаха в второстепенни с все по-намаляващо екранно време, а той все по-често се появяваше като гостуващ актьор в епизодични телевизионни сериали и забравящи се филми, еднодневки за най-големите мрежи в страната, Lifetime и САЩ. Вниманието на Паркър бе привлечено от кадър на Кол, докаран в Паркър Сентър от първокласните играчи на обири и убийства Брадли Кайл и неговото приятелче Молзи. Кол с червено лице и изпъкнали очи, изпълнени с ярост, представляваше драстичен контраст с настроението, излъчващо се от ризата му за боулинг по модата на 50-те години. Момчетата от обири и убийства с каменни лица, строги костюми и вратовръзки, и засенчени от тъмни очила очи. Всеки подходящо костюмиран и съвършено играещ своята роля. Защо тази вечер Кайл и опашката му бяха на место престъплението? Попита Даян. Паркър свира мене, сякаш това не го засягаше. Не знам. Не съм ги поканил аз. Мислиш ли, че убитият е бил свързан с нещо голямо и лепкаво? Хората като Лени Лоуел си остават цял живот незначителни, защото не могат да се закачат за нищо голямо и лепкаво, освен ако не се спънат и не паднат в него. Значи се е спънал и е попаднал на нещо. И то го е убило. Нещо достатъчно миризливо, че момчетата от обир и убийства да долетят като лешояди и да душат наоколо. Случаят е мой, докато капитанът не ми каже, че не е, заяви сърдито Паркър. Тогава ще се оттегля. Даян се разсмя. Това беше гърлен, сексапилен звук, който разтърси раменете й. Лъжец такъв. Та ти искаше да прогониш Брадли оттам като тигър, който защитава плячката си. Добре де, наистина го мразя. Имаш пълното право. Той е копеле. Задник и половина. И аз го мразя. Всеки го мрази. Обзалагам се, че дори собствената му майка го е мразила в утробата си, рече тя. Но всичко това е без значение. Просто не разбирам какво общо имат те с убийството на човек от дъното на обществото като този адвокат. Не знам, свира мене Паркър, докато говорителят на последните новини прескочи от историята за Кол към неочакваното рязко нарастване на продажбите на класически ризи за боулинг в Лос-Анджелис. Но ще разбера. Преди да пукне зората, смятам да открия куриера с колелото. Глава 8. Чайнатаун в Лос-Анджелис не е като Чайнатаун в Сан-Франциско. Тук няма хубави въжени линии. Магазинчетата, продаващи ефтини сувенири и убийствени ръчно изработени чанти, са малко и далеч не представляват най-съществената част от икономиката. Чайнатаун в Лос-Анджелис е първият модерен американски китайски град, притежаван и планиран от самите китайци, който в момента беше дом за повече от 50 000 души с азиатски происход. През последните години бе започнал да привлича художници и млади професионалисти от всички раси и се бе превърнал в модерно място за живеене. Чайнатаун в Лос-Анджелис е вълнуваща смесица от хора с авангардни убеждения, които го бяха направили свой дом, работеха и живееха в него. От двете страни на улиците се редуваха магазини за месо, по чието предни витрини като странни гердани висяха заклани гъски, рибни пазари, където търговците на риба като истински факири умело боравеха с остри като бръсначи ножове, и места, където можеш да си купиш билки или лековити прахове, които китайците използват от хилядолетия. Надписите бяха на китайски. Основният говорим език беше китайски с огромно разнообразие от диалекти. Но с традиционните китайски магазинчета се редуваха галерии за съвременно изкуство, бутици и школи по йога. Джейс се премести в Чайнатаун заедно с Тайлър, след като умря майка им. Двамата напъхаха оскъдното си имущество в няколко торби за пране, задигнати от карусерията на камиона, който го разнасяше и бе паркиран зад един ресторант, и скочиха в един автобус.
Всяка вечер, когато се завръщаше в Чайнатаун, Джейс си припомняше деня, в който доведе брат си за рука и го преведе през портата на синовното благочестие в едно място, където никой никога нямаше да ги потърси. Алисия Дайман бе умряла като неидентифицирана жена в болницата Добрите Самаряни. Джейс знаеше това, защото сам я бе завел в стаята за бърза помощ, вземайки назаем колата на един пиян съсед, прекалено замаян да забележи, че мършавото момче от съседната къща задига ключовете му. Майка му не каза на сестрата, която я прие, своето име и адрес. Не позволи на Джейс да се появи с нея, нито да привлече вниманието към себе си по какъвто и да е начин, нито да каже истинското име и къде живеят. Алисия не вярваше на никой с някакво положение в обществото, а най-големият и страх бе от служителите на службата за защита на децата, които имаха правото и властта да й отнемат синовете й. Оскъдната поща, която получаваха, бе адресирана до пощенска кутия и никога до апартамента, в който живееха по онова време. Нямаха телефон. Джейс беше регистриран в общинското училище под името Джон Чарл Джеймисън. Изхранваха се с парите, които Алисия припечелваше с работата си като слугиня, където и плащаха на ръка и от чека на социални грижи, който пристигаше всеки месец на името на Алисън Дженингс. Нямаха семейни приятели. Джейс никога не бе водил свои съученици у дома. Никога не беше срещал баща си, нито бе виждал негова снимка. Когато бе по-малък, беше питал защо, но след като навърши 6 години, престана да пита, тъй като въпросът му разстройваше толкова много майка му, че тя отиваше в другата стая и плачеше. Нямаше представа кой беше бащата на Тайлър, може би барманът от пристанищната кръчма, където майка му бе работила за кратко време. Беше го виждал на няколко пъти, защото бе проследил тайно Алисия до работата й, страхувайки се да остане сам в стаята, в която тогава живееха под наем. На два пъти ги видя през прозореца да се целуват, когато всички посетители си отиваха. След това неочаквано семейство Дайман си вдигна багажа и се премести в друга част на града. Няколко месеца по-късно се роди Тайлър. Джейс никога повече не видя бармена. Винаги когато искаше обяснение за начина, по който двамата с брат му са се появили на бял свят, Алисия отговаряше с думите, човек не може да бъде непрекъснато внимателен. Трябваше да й повярва. След смъртта на майка си той не предяви претенции към тялото й, защото хората щяха да задават въпроси, а въпросите не са хубаво нещо. Тогава бе само на 13 години и знаеше, без никой да му каже, че службата за защита на децата щеше да връхлети върху тях като ястреб и двамата с Тайлър щяха да бъдат осиновени и най-вероятно разделени. Освен това нямаше пари за погребение. Пък и майката, която той и Тайлър познаваха, вече не съществуваше. Мъртвото тяло нямаше нищо общо с жената, която тя бе, но никога повече нямаше да бъде. Така че тялото й бе пренесено в сградата на съдебна медицина в града, за да бъде съхранявано в моргата, където още 300 други Джейн и Джон Доу звезда влизаха всяка година, напразно очаквайки някой да си спомни за тях и да го е достатъчно грижа, че да ги потърси. Звезда нарицателно за неизвестно лице. Б. П. Р. С остатъците от кобалтово-сините свещи, взети от католическата църква на три преки от техния апартамент, и повехнали, непродадени цветя от корейския пазар малко по-надолу по улицата Джейс и Тайлър направиха нещо като помен на майка си. Подредиха малък олтар във всекидневната. В центъра му поставиха снимката на Алисия, направена преди години в определено по-добри времена. Тайлър бе изровил снимката от покритото с плат съндъче, което майка им имаше откакто Джейс се помнеше. Беше го претършувал на няколко пъти, когато нея я нямаше, но никога в нейно присъствие. Тя не бе предложила да сподели съдържанието му с тях. Една кутия с спомени без история, без обяснения. Снимки на хора, които не познаваше, направени на места, където не е бил. Тайни, които завинаги щяха да си останат такива. Джейс произнесе кратко надгробно слово, после двамата с Тайлър изброиха качествата на майка си, които най-много обичаха и които щяха да им липсват. Казаха и с Богом и загасиха свещите. Джейс прегърна малкото си братче и двамата се разплакаха. Джейс се мъчеше да плаче толкова безшумно, колкото може, защото той беше по-големият и трябваше да бъде силен. Алисия му бе казала да не се тревожи, ако нещо се случи с нея. Беше му обяснила, че в случай на нещастие трябва да се обади на един телефон,
който го накара да запомни наизуст и да попита за Али. Само че, когато Джейс набра номера в една улична кабина, му отговориха, че телефонът вече не съществува. Така че нямаше никакъв Али, но имаше много неща, за които да се тревожи. На следващия ден Джейс излезе, за да потърси място, където да живеят. Беше хвърлил око на Чайнатаун поради много причини. Първо, искаше Тайлър да расте някъде, където да не се страхува, че някой бандит ще разбие главата му за четвърт долар или ще го отвлече, за да го продаде на някой гнусен педофил и така да спечели пари за следващата си доза. Второ, тук общността бе толкова многообразна и еклектична, че никой нямаше да сметне, че не са за това място. И трето, смяташе, че ако действително успеят да се скрият при китайците, нямаше да се притеснява, че някой може да ги предаде на службите за децата. Китайците управляваха своето общество по свои начини и закони, не приемаха намеса от страна на външния свят. За тях семейство беше повече от дума, определена от властите на Лос-Анджелис. Трудното бе да накарат китайците да ги приемат. Джейс обикаляше улиците в търсене на работа. Непрекъснато го отхвърляха. Никой не го искаше, никой не му вярваше, и повечето от хората му показваха чувствата си, без да изрекат и дума на английски. В края на третия безплоден ден, когато бе почти готов да се откаже, Тайлър го помъкна към рибния пазар, за да му покаже жива морска котка в аквариума на една витрина. Типично в негов стил, той отиде направо при човека, който изглежда знаеше всички отговори, и започна да задава милион въпроси за морските котки, откъде са дошли, колко са стари, какъв вид са, дали са мъжки или женски, какво ядат, колко често трябва да се чисти аквариумът. Човекът, когато бе избрал да отговаря на въпросите му, бе една прекрасно облечена дребна китайка с поведение на кралица, чиято тъмна коса бе събрана на рулона тила. Може би беше на около 50 и отгоре, но изглеждаше така, сякаш можеше да постави чаша с шампанско на главата си и да премине до другия край на квартала, без да разлее нито капка. Тя изслуша потока от въпроси на Тайлър с вдигнати вежди, сетне го хвана за ръката, заведе го до аквариума и търпеливо отговори на всеки от тях. Той попи информацията като гъба, сякаш никога досега не бе научавал нищо по-удивително. Гледаше я с широко отворени очи, пълни с възхищение и жажда, и сърцето на жената се разтопи. Тайлър имаше такова въздействие върху хората. В него живееше нещо едновременно невинно и мъдро. Стара душа, както го определи мадам Чен. Госпожата ги нахрани в малкия ресторант в съседната сграда, където всеки се стараеше да й угоди, докато тя даваше нареждания на китайски. Разпита Джейс за миналото им. Той бе доста неопределен и неясен в отговорите, но и съобщи за смъртта на майка им и че нямат никакви роднини. Призна също, че се страхува да не ги дадат за осиновяване, да не ги разделят и никога повече да не се видят. Тайлър сигурно щеше да бъде осиновен бързо, защото беше малък. Но да се намери място за момче в пубертета беше трудна работа. Мадам Чен претегли цялата информация, докато пиеше чая си. Тя дълго време мълча и Джейс беше сигурен, че ще ги отпрати да си вървят по пътя. Но когато най-накрая проговори, отклони поглед от очите на Джейс и го впери в очите на Тайлър, докато изричаше, семейството е всичко на този свят. Тези думи изплуваха в главата на Джейс, докато куцукаше по уличките на Чайнатаун посред нощ. През повечето време той се чувстваше чужд на света, аутсайдер, самотник. Не се осланяше на никого, не вярваше на никого, не очакваше нищо от никого. Така беше научен. Сам беше установил много причини да не вярва и затова не си го позволяваше. Но харесваше семейство Чен и им бе дълбоко благодарен. Беше му приятно в компанията на другите куриери, макар че едва ли можеше да ги нарече свои приятели. Това бяха неговите връзки, кръгът от хората около него и Тайлър, свързани с съвсем тънки нишки, които лесно можеше да бъдат разкъсани, ако е необходимо. Тази нощ някой се бе опитал да го убие. Полицията го издирваше, в най-добрия случай, за да го разпита, в най-лошия да го обвини за убийството на Лени Лоуел. Нямаше при кого да отиде, за да сподели проблемите си. Да се довери на друг човек, означаваше да рискува прекалено много независимостта си. А и защо някой от хората, които познаваше, би рискувал спокойствието в живота си заради него? Джейс можеше да види, че хлабавият кръг около него се разпада, а хората от живота му се разпръскват като частиците от метеор, който е профучал през земната атмосфера.
Беше изненадан да осъзнае колко много означават за него тези обикновени връзки. Не беше се чувствал толкова слаб и така безнадеждно самотен от дните след смъртта на майка си. Семейството е всичко. Неговото единствено семейство бе едно 10-годишно момче и той щеше да направи всичко, за да го предпази от тази опасност. Успя да се върне в чайната ун, без да предизвика нечие подозрение. Никой не го видя, освен неколци на бездомници, които подадоха главите си от кашоните, в които спяха докато минаваше покрай тях. Но утре ченията щяха да обиколят всички агенции за куриери, опитвайки се да открият пощальона, който бе взел пакета от офиса на Лоуел. Тогава щеше да се превърне в основен заподозрян от страна на всички. Най-вероятно преследвачът му щеше да направи същото, за да открие името и адреса и да прибере пакета, който все още притискаше корема му под ластика на шортите. Който и да го търсеше, щеше доста да се поизпоти, докато го открие. Адресът, който бе вписал в молбата си за работа, не беше този, на който живееха с Тайлър. Него не беше дал на никого. Плащаха му в брой под масата, нещо, което не бе необикновена практика за агенциите от този бранш, които работеха нелегално, в сянка, в сектора на сивата икономика. Плащането на ръка означаваше, че нищо от парите му не отива за държавата. Той не плащаше данъци и правителството не знаеше за неговото съществуване, а агенцията не го осигуряваше с здравни и социални осигуровки. На пръв поглед това беше рисковано. Ако случайно се наранеше по време на работа, нямаше медицинска осигуровка, а инцидентите бяха неизбежни. Статистиката сочеше, че всеки велосипедист може да очаква сериозно нараняване на всеки 2000 мили, изминати върху колелото. Сам беше пресметнал, че навърта по 2000 мили на всеки няколко месеца, разнасяйки и приемайки пратки. Но по този начин правеше повече пари, чисти 50% върху цената на всеки курс, и ако агенцията трябваше да го осигури, може би щеше да заплати болничната му сметка веднъж, но вероятно нямаше да има работа, която да го чака, когато излезете от болницата. Компанията щеше да го смята за рисков и да го изхвърли. Никой не можеше да го проследи и по сметките за домакинството, защото той плащаше на семейство член в брой за водата и електричеството, както и за кабелната телевизия в апартамента. Наймът бе за сметка на работата, която вършеше, като ринеше лед за големите шкафове в рибния пазар. Никога не водеше гости в къщи. Не беше достатъчно близък с никого, за да има причини за това. Рядко ходеше на срещи, нямаше време за връзки. Малкото момичета, с които бе излизал, не знаеха нищо за него, нито къде живее. Както бе свикнал от съвсем малък, той не оставяше никакви писмени следи, които да доведат до него и Тайлър. Макар да знаеше колко трудно щеше да бъде да го открият, Джейс се страхуваше да се прибере у дома. Въпреки факта, че не налетя на ченията, нито срещна отново преследвача си, не можеше да се отърве от чувството, че някой го наблюдава, че го следи. Някакво невидимо и всезнаещо зло се носеше над града под буреносните облаци. Или може би това бяха просто първите признаци на хипотермията, която го накара да потрепери, когато се подпря на задната врата на рибния пазар и се изкачи по стълбите за малкия апартамент. Щом приближи до вратата, чу гласове. Мъжки гласове. Сърдити. Джейс задържа дъха си и притисна ухо към вратата, опитвайки се да дочуе разговора през оглушително биещия в ушите му пулс. Гласовете отихнаха. Сърцето му блъскаше като барабан. След това един висок глас започна да приканва да си купите кола на Cheritos Auto Square. Ние спестяваме, така че и вие спестявате. Елате на Cheritos Auto Square. Джейс въздъхна облегчено и влезе в апартамента си. Единствената светлина идваше от телевизора в ъгъла на стаята и хвърляше разноцветни петна по малкото пространство върху двете тела на фотона звезда. Тайлър, разперил крайниците си, с една ръка и глава върху възглавницата, с изпънати крака и възрастен мъж, когато братлето му наричаше дядо Чен. Древният баща на покойния съпруг на мадам Чен. Дядо Чен се бе изтегнал на футона, с отметната назад глава и отворена уста, ръцете му бяха обърнати с дланите нагоре, като изображение на някой измъчван светец, който се моли на Бог да го пощади. Звезда тънка китайска постеля, поставена направо на пода. Б. П. Р. Джейс отиде до брат си, намести главата му върху възглавницата и го покри с одеялото, което бе паднало на пода. Тайлър дори не помръдна, нито отвори очи.
Дядо Чен издаде звук и се размърда, като вдигна ръце пред лицето си, сякаш да се защити. Спокойно. Аз съм, прошепна Джейс. Старият човек свали ръцете си и се усмихна, сетне заговори бързо на китайски, език, който Джейс така и не успя да научи за 6-те години, през които живееха в Чайнатаун. Можеше да каже добро утро и благодаря и това беше всичко. Но нямаше нужда да знае езика, за да разбере, че дядо Чен го укорява, че се прибира много късно и че Тайлър се е притеснявал за него. Старецът продължи да нарежда като картечница, посочвайки часовника, после Тайлър и размахвайки пръста си в лицето на Джейс. Младежът вдигна ръце в самозащита. Съжалявам. Случи се нещо и закъснях, знам. Много съжалявам. Дядо Чен дори не си поедах. Ядосен, той вдигна ръката си с изпънати палец и малък пръст до ухото си и имитира телефон. Опитах се да се обадя, отвърна Джейс, сякаш това щеше да го оправдае. За 50 години живот в Съединените щати, старият човек не бе направил никакъв опит да научи езика, като вирише нос при самата идея за това, сякаш беше под достоинството му да говори английски на хора, които не желаят да научат китайски. Линията беше заета, обясни с мимики Джейс, като показваше как говори по телефона и линията дава заето. Дядо Чен недоволно изпуфтя и махна с ръце, сякаш искаше да го прогони от стаята. В този момент се събуди Тайлър, потри очи и погледна брат си. Наистина много закъсня. Знам. Съжалявам. Опитах се да се обадя на мадам Чен. Даваше заето. Дядо Чен беше на компютъра, ровеше в сайтовете на китайските момичета. Джейс хвърли недоверчив поглед към стареца, който сега имаше студеното, непроницаемо изражение на някой каменен Буда. Не искам да гледаш порно сайтове, каза Джейс на брат си. Тайлър завъртя очи. Те въобще не са голи. Той си търси булка по интернет. Но той е на 120. Какво ще прави с тази булка? Само на 97 е, поправи го Тайлър. Според начина на броене на годините по китайски, денят на раждането ти се приема за първия ти рожден ден. Така че според нашето броене е само на 96. Джейс слушаше търпеливо този урок. Опитваше се никога да не бъде груб с брат си. Тайлър беше умен като гений, но особено чувствителен по отношение на одобрението или неодобрението на Джейс. Както и да е, рече той. Все пак си е антика. Какво ще иска от някоя млада булка? Технически не е никаква антика, защото все още няма 100 години. Колкото до булката, Тайлър направи жест с ръка, той казва, ако е писано да умре, ще умре. Момчето погледна към стареца до себе си и изломоти нещо на китайски. Дядо Чен отговори и двамата се разсмяха. Старецът разроши нежно косата на Тайлър, сетне удари с ръце по бедрата си и стана от футона. Беше висок колкото Джейс, бе изправен като релса, тялото му бе тънко като скелет. Лицето му бе хладнало като изсушена глава, кожата му бе прозрачна като мокра копринена хартия и приличаше на пътна карта, набраздена от сините вени, които течаха под повърхността й. Той изгледа косо Джейс, намръщен, с свити вежди. Посочи дръскотините и ожулената кожа на брадичката му и каза нещо с сериозен глас, прекалено тихо, за да не го чуе Тайлър. Това беше загриженост, помисли си Джейс. Тревога. Неодобрение. Дядо Чен подозираше, и съвсем правилно, че каквато и да бе причината за закъснението на Джейс, тя не е била добра. Старият човек пожела лека нощ на Тайлър и си отиде. Тайлър светна лампата на масата и сериозно разгледа големия си брат. Какво е станало с лицето ти? Имах малък инцидент. Наведе се и седна на китайския стол от твърдо дърво, като свали обувките си, внимавайки да не дърпа силно тази на десния крак. Глезенът му пулсираше от болка. Какъв инцидент? Искам да знам точно какво се е случило. И преди бяха водили подобни разговори. Тайлър искаше да знае всеки аспект от работата му, до най-малките детайли. Той беше преследван от фикс идеята, че нещо може да се случи с големия му брат, някакво нещастие или инцидент. Или с който и да е от куриерите. Джейс нямаше никакво намерение да му казва. Веднъж беше направил тази грешка, след което установи, че брат му толкова се страхува за него, че чак се разболява, представяйки си всички опасни възможности, ужасявайки се от деня, в който Джейс може да излезе и никога повече да не се върне. Паднах. Това е всичко, рече той, поглеждайки сериозно Тайлър.
Връхлетях на отворената врата на един кадилак и на една разсеяна стара дама, която излизаше от него, навехнах си крака и се ожулих. Дръскотини. Изкривих кормилото на звяра и трябваше да се прибере пеша до тук. Това беше кратката версия на случилото се. Тайлър също го знаеше. Големите му очи се напълниха със сълзи. Мислех си, че вече няма да се върнеш. Никога. Без да обръща внимание на факта, че целият е подгизнал от дъжда, Джейс се приближи до футона и седна до момчето, достатъчно близо, за да го погледне в лицето. Аз винаги ще се връщам, братко. Само заради теб. Една сълза се плъзна от миглата на затворения клепач на Тайлър, капна от нея и тръгна по бузата му. Точно така казваше и мама, напомни той на брат си. А се оказа, че не е истина. Стават разни неща и човек не може да направи нищо. Просто така се случва. Това е карма. Джейс стисна очи и се помъчи да си припомни какво бе прочел в речника, който изучаваше всяка вечер. Карма е силата, генерирана от действията на човека, за да увековечи преселването на душата и в последствие да определи съдбата му в следващото му съществуване. Искаше да каже, че това са глупости, че няма смисъл и няма никакво следващо съществуване. Но знаеше, че за Тайлър е важно да вярва в нещо, да търси логика в един нелогичен свят, така че се пошегува както правеше винаги в такива случаи. И докато се разсейваш с подобни мисли и се притесняваш, ще излезеш на улицата и ще попаднеш под автобуса. Но има едно нещо, което мога да контролирам, братчето ми, и то е, че те обичам и ще бъда там, дори ако трябва да лазя на ръце и колене върху счупените стъкла, за да стигна до теб. Той притисна момчето до себе си. Тайлър бе стигнал до възрастта, в която всяко момче започва да мисли, че истинските мъже не се нуждаят от прегръдки, а фактът, че той все още се нуждаеше от тях, бе обезпокоителен. Но сега се отдаде на нуждата си и притисна ухото си до гърдите на Джейс, за да чуе как бие сърцето му. Джейс задържа брат си близо до себе си за миг, чудейки се каква карма щеше да го сполети заради това, че не каза цялата истина. Тази нощ, повече от която и да е друга, почувства собствената си смъртност. Смъртта се бе появила, викайки името му, засмуквайки го в тъмния водовъртеж, където нямаше контрол над нищо, освен над собственото си желание да остане жив. Дори докато Тайлър се гушкаше в него, Джейс можеше да почувства пакета на Лени Лоуел да се притиска към корема му под тениската. На сутринта щеше да се наложи да обясни някои неща, но сега нямаше нито сили, нито желание. Единственото, което искаше, бе да си вземе един горещ душ и да поспи. Светът едва ли щеше да изглежда по-светъл на другата сутрин, но поне щеше да има повече сили да се справи с него. След като Тайлър си отиде в леглото и заспа, Джейс влезе в тясната баня и се разгледа в малкото огледало, висящо над миниатюрната мивка под лампичката, която стърчеше от стената като светеща брадавица. Изглеждаше ужасно зле. Лицето му беше бледо и изпито. Единственото цветно петно бяха тъмните кръгове под очите, на бузата си имаше кал, а на брадата – червени ожулвания. Долната му устна беше сцепена, линията бе покрита с съсирена кръв. Нищо чудно, че Ченгето, Джимичо, го бе взел за бездомник. Изми ръцете си, мръщайки се от щипането на сапуна по местата с обелена кожа на пръстите и дланите. Насапуни са и лицето, което реагира по същия болезнен начин, и го изми, наплисквайки се с студена вода, която отне дъха му за няколко секунди. Сетне отново се изправи и внимателно се освободи от мокрия суитшърт и стегнатата тениска. Рамената го боляха, целият гръден кош също. Почти нямаше част от тялото, която да не го боли, да не пулсира, да не е подута, да не кърви или да не е в синини. Пакетът на Лени Лоуел все още бе втикнат в колана на стегнатите му колоездачни шорти. Дебелият плик беше овлажнен, но не бе повреден. Джейс го извади и го загледа, като го обръщаше в ръцете си. Целият трепереше. При нормални обстоятелства никога не би отворил пакет на клиент, без значение какво представлява. Роко, мъжът, който ръководеше скоростни куриери, щеше да го уволни на минутата. Сега почти му идеше да се разсмее. Имаше много по-голям проблем от Роко. Джейс седна на капака на туалетната чиния и провря пръста си под ръба на плика, докато успя да го вкара и да го разкъса. Нямаше никаква бележка. Нямаше дебела пачка банкноти. Между две парчета дебел картон имаше друг, мек плик с негативи на снимки. Джейс ги извади и ги вдигна на светлината. Двама души разменяха нещо и си стискаха ръцете.
не можеше да каже какво. Някой бе искал да го убие за това. Изнудване. И аз се оказах забъркан в него. Нямаше къде да мърда. Не можеше да отиде при ченгетата, защото не им вярваше. Дори ако им предадеше негативите, пак щеше да бъде жертва на преследвача, който сигурно се чудеше дали знае нещо или не. Преследвачът не можеше да бъде сигурен дали не е разгледал негативите, дали ги е унищожил, или ги е дал на ченгетата. Във всички случаи той представляваше слаба брънка. Изтърваната нишка, която убиецът не можеше да остави да се ветрее свободно. Ако това беше карма, то тя бе ужасна. Не можеше да изчака, за да види какво ще стане. Никога не беше се чувствал като жертва на нещо в живота си. Майка му не позволи това нито за себе си, нито за него. Когато се случваха неприятности, той се оправяше с тях и продължаваше да се движи, продължаваше напред. Трябваше да погледне на ситуацията по този начин. Това бе единственият начин за измъкване, да продължи напред. Просто така се бе случило. И той бе затънал до гуша в тази мръсна история. Не му оставаше нищо друго, освен да започне да плува. Глава 9. Джейс слезе, куцукайки, по стълбите по чорапи. Обувките му, завързани една за друга, бяха преметнати през рамото му. Беше спал може би общо час и половина. Тък му се бе унесъл към 4, когато Тайлър допълзя до него с шепот, че се страхува. Джейс му каза, че всичко е наред и да заспива. Брат му бе прекалено малък и вярваше в нещата, в които искаше да вярва. Джейс не можеше да си спомни някога да е бил толкова малък. Никога не се бе радвал на лукса да има някой до себе си като закрилник. Алисия вероятно е искала да го защити, но не бе уверен, че е успявала. Вместо това обаче тя му даде най-безценния подарък, който можеше да му направи – изкуството да оцелява. Винаги го бе наставлявала да не губи ценно време в паникьосване. От паниката нямаше смисъл, никаква полза, нито печалба. И все пак онова, което караше мозъка му да тича като хамстер в затворено колело през тези няколко скъпоценни часове, през които би трябвало да спи, бяха паника и болка. В 4:30 той се смъкна от леглото на пода на ръце и колене, изследвайки онова, което го болеше най-много. Глезенът му беше подут и трудно го движеше, беше го опаковал с торбички след за през нощта, опитвайки се да намали отука. Надяваше се, че не е нанесъл по-големи повреди на сухожилията, отколкото си мислеше. Бавно, много бавно обхвана с ръка китайския стол и като пое дълбоко дъх, се напъна да се набере и изправи. Дори след един нормален, но трескав работен ден следващата сутрин винаги приличаше на лош махмурлук. Гърбът го болеше, сухожилията в колената бяха схванати, ахилесовите сухожилия бяха твърди като камък. Синини, порязвания, натъртвания. Дробовете го боляха от вдишването на газовете на хилядите коли, очите смъдяха, пръстите бяха свити като замръзнали, в положението, в което бе стискал ръкохватките на кормилото. Днес не изглеждаше по-зле, отколкото след който и да е лош ден, освен че отгоре на всичко някой искаше да го убие. Той отиде в банята, взе си един бърз, ледено студен душ, за да проясни пулсиращата си глава, сетне бинтова глезена си толкова стегнато, колкото можеше да търпи. Той пак беше два пъти по-голям, отколкото трябва, но поне можеше да стъпи на крака си, а единствено това имаше значение. В долния край на стълбите седна, за да обуе обувките си, стискайки зъби от болка и неудобство. Челото му се покри с малки капчици пот. Можеше да чуе как камионът за разнасяне на лед работи на празен ход пред голямата врата на разтоварителната рампа. Първият звук на утрото в Чайнатаун и в другите етнически квартали, които Джейс познаваше, разносвачите за малките семейни фирми, за месарниците и ресторантите. Веднъж в седмицата месарят отсреща получаваше касети с живи кокошки и патки, които добавяха крякането си към звуците за събуждане. Джейс намираше този шум и повтаряща се програма за успокоителни, както по начина, по който би се чувствал, ако бе роден в голямо семейство. Дрънкането на верига. Бръмченето на устройството, което вдигаше вратата. Гласът на племенника на мадам Чен, Чи, който сякаш лаеше заповедите към третия братовчет Бузо. Стърженето на метал в цимента, докато Бузо скачаше от рампата и влачеше лопатата зад себе си. Джейс пое дълбоко глътка от влажния, напоен с миризма на риба въздух, и отиде на работа. Не каза нищо на Чи за синините и дръскотините. Той не го попита. Чи въртеше търговията на рибния пазар, не харесваше Джейс и не одобряваше решението на леля си да прибере братята Дайман.
За 6 години така и не промени мнението си. Джейс не се интересуваше от Чи. Той си вършеше работата и не даваше поводи за оплаквания за нещо друго, освен за факта, че не бе китаец и не говореше китайски. А това Чи смяташе за непростим грях, въпреки че самият той бе роден в Пасадина и говореше английски не по-зле от който и да е друг. Мадам Чен много рязко и категорично бе изтъкнала пред Чи, че умението да говориш двата езика не е изискване, за да въртиш лопатата след и да го прехвърляш от едно място на друго. Бузо, който бе на 27 години и бе умствено изостанал, почти не говореше никакъв език, но успяваше да се справи с работата си без проблеми. Дъждът се бе превърнал в плътен, студен, ситен дъждец. Въпреки това Джейс се бе изпотил като работен кон, гадеше му се и се чувстваше слаб, докато болката изгаряше глезена му при всяко издигане на лопатата, пълна след. След като работи 15 минути, мадам Чен се появи на рампата, дребна фигурка, завита в шлифер, с огромен непромокаем чадър на карета в ръка. Тя извика на Джейс да отиде в офиса и, попарвайки с убийствен поглед Чи. Моят свекър ми каза, че си ранен, рече тя, като затвори чадъра, докато вървеше пред него сред разхвърленото помещение. Добре съм, мадам Чен. Жената се намръщи и го загледа право в лицето, блед, мокър, издран, ожулен. Добре ли? Не мисля, че си добре. Беше просто обикновен инцидент. Да си куриер, понякога е доста опасна работа. Знаете, че е така. Знам, че никога не си се прибирал от работа толкова късно през нощта. Неприятности ли имаш? Неприятности ли? Защо ме питате? Удрял съм се и преди. Това не е нещо ново. Не обичам отговорите, които не са отговори, Джейси. С ръце на кръста Джейс се огледа и прикова погледа си върху календара на стената, бе от местната банка и пожелаваше на всички щастлива нова година по китайското летоброене. Мадам Чен включи малката електрическа печка под бюрото си и уредът измърка и излъчи гореща електрическа миризма, която сякаш обезсили Джейс. За миг се замисли какво да й каже. Тя заслужаваше да знае истината, дори само заради уважението му към нея. Но пък не искаше да забърква семейство Чен в тази каша. Все още сам не можеше да я проумее. Никой не би могъл да го проследи до този адрес, така че за сега нямаше причини да я тревожи. Истината не изисква толкова дълго време за размисъл, рече безкомпромисно мадам Чен. Само фантазиите и измислиците изискват мислене. Джейс въздъхна. Вчера късно вечерта разнасях пратки и един едва не ме прегази. Паднах лошо. И се обади в полицията, за да опишат произшествието, затова се забави толкова докъсно, продължи тя, от тона и личеше, че не вярва точно това да се е случило. Не. Беше тъмно. Стана много бързо. Не видях регистрационните му номера. Затова отиде в бърза помощ, за да те прегледа доктор. Джейс отново погледна някъде в страни, повече от неудобство, отколкото за да избегне погледа й. Мадам Чен беше единственият човек, освен майка му, която не можеше да лъже успешно. Беше в състояние да преметне всеки глупак, като го накара да повярва всичко, което му казва. Защото никого не го бе достатъчно грижа за него. Той беше просто един куриер и другите чуваха онова, което искаха да чуят или им бе най-лесно да възприемат. Върнах се вкъщи, продължи той. Отне ми много време, защото пътят беше дълъг, а колелото ми счупено. Мадам Чен произнесе нещо на китайски, което вероятно не бе съвсем прилично за дама. Защо не извика такси? Такситата струват пари. Защо не ми се обади? Попита обидено тя. Опитах се. Линията даваше заето. Ти нямаш уважение, скастри го, като удари с ръце по бедрата си. 6 години се тревожа за теб. А ти не ме уважаваш. Това не е истина, протестира Джейс. Уважавам ви, при това много, мадам Чен. Не искам да се тревожите за мен. Тя просъска като змия и посочи с пръст към него. Ти си като Бузо сега. Имаш камъни в главата? Мислиш си, че аз съм като него? Не, госпожо. Ти си като член на моето семейство, Джейси, бързо изрече тя. Джейс почувства как в очите му нещо започва да пари. Никога не си бе позволявал да иска това, по никакъв начин, освен абстрактно, както изгубеното чувство за общност, за което бе мислил по-рано. Тайлър бе неговото семейство. Съжалявам, отговори той. За това, че ме обиждаш, или за това, че те смятам за част от семейството си? Една крива усмивка се плъзна по устните му.
Предполагам и за двете. Не искам да ви натоварвам. Тя тъжно поклати глава. Ти си стари в червата. Не по начина, по който е брат ти, а като човек, който е видял прекалено много. Не за пръв път правеше подобна забележка. Джейс никога не й отговаряше. Нямаше смисъл да спори за очевидното. Трябва да вървя, мадам Чен. Имам работа, която ме чака. Трябва да си поправя колелото. И как смяташ да стигнеш там, за където си се заплатил? С вълшебно килимче ли? Джейс не отговори. Тя свали връзка ключове от пирона на стената. Вземи моята кола. И не ми казвай, че не можеш. Ще я вземеш и точка по въпроса. Тъй вярно, мадам. Благодаря. Мадам Чен притежаваше 1-2 годишен мини купър, черен, с кремав капак и кръгъл като луна покрив. Джейс внимателно нагласи звяра в колата и се вля в рехавото сутрешно движение. Колата му даваше известно прикритие. Преследвачът никога нямаше да се оглежда за мини купър. Въпросът бе как да влезе и да излезе от скоростни куриери без да го види някой, който може би щеше да наблюдава сградата. Трябваше да стигне до ета преди полицаите. Глава 10. На ти проклетия доклад. Рече Руис, хвърляйки един единствен лист върху бюрото на Паркър. Листът полетя във въздуха и се приземи плавно върху купчи на папки, проваляйки голямото шоу, което искаше да направи, като го накара да пълзи по земята за него. Паркър го погледна. Списък на фирмите за куриери, намиращи се на разстояние 5 мили в радиус от офиса на Лени Лоуел. Беше и отнело само 3 минути, за да го извади от интернет. Ти сигурно осъзнаваш, че да работиш в екип с колегите си е част от оценката ти, нали? Попита той, като стана и отиде до кафемашината. Беше 6:43 сутринта. Беше спал не повече от 2 часа. В стаята имаше още 2 детективи. Ямото и Крей се бяха захванали с случая на семейната анихилация, от който дойде Никълсън, преди да се появи в офиса на Лени. Няколко убийства и едно самоубийство. И цяла нощ, за да се опише всичко. Ямото, другият курсист, тракаше на лаптопа, който бе донесъл със себе си. Беше спретнат, учтив, с професионален вид и поведение и носеше костюми, по-добри от средните. Крей не заслужаваше такъв курсист. Самият Крей бе навел лице над бюрото си и похъркваше, слюнката му се стичаше и образуваше лаквичка върху ярко-зелената бележка, напомняща на всеки, че не е късно да се запише за семинара за справяне с стреса на тема «Животът и смъртта не бива да ни убиват». Паркър се върна на стола си и седна. «Ще трябва да се научиш да потискаш настроението си, кукло», рече сериозно той. «Какво ще стане, когато вкараш някой мръсен убиец в кафеза и той започне да те дразни?» Попита. «Ще те нарича с имена, погадни от всичко, което някога си чувала. Ще ти предложи да изпълни 83 различни вида неестествени акта върху голото ти тяло. А ти ще трябва да изтръгнеш признание от него и ще започнеш да го наричаш шибан не знам какъв си. Това не е никак приемливо. Няма да го направя, нацупи се тя. Но току-що го направи с мен. Ти не си заподозрян. Не съм, но съм твоят шеф в момента. Ще трябва да уважаваш това положение, независимо дали ти харесва или не. Винаги ще имаш шеф в тази работа, и пред повечето от тях аз ще ти приличам на ангелче. Нямаш никакви други шансове, освен да отговаряш пред един или друг задник, от сега докато дойде време да си направиш първия лифтинг на лицето». Той стана и изхвърли кафето в буклука. 2 глътки от него бяха достатъчни да подкарат мотора на камион. «Напереността е хубаво нещо. Използвай я, докато я имаш. Но ако не се научиш да го контролираш, няма да се задържиш дълго на тази работа. Гневът сам по себе си няма да ти помогне особено. Той само замъглява преценката. Ще отблъснеш хората, от които се нуждаеш, и ще обидиш онези, които не трябва. От опит ли го знаеш?» Попита заядливо тя. «Да», отвърна кратко Паркър. «От опит. Учиш се от истински майстор». Имаше чувството, че е на 100 години, повечето от които бе прекарал, изкачвайки планини, след което се бе спускал от другата страна с лицето напред. Паркър свира мене и напъха листа в шлифера с цвят на дървени въглища, един Армани, копиращ 1:1 класическия шлифер. Най-новият реверанс към другия му живот. Вдигна яката му и посегна към старата мека шапка, която имаше откакто бе станал детектив. Преди него я бе носил друг детектив, а преди него друг, и така чак до 30-те години.
добрите стари времена, когато Лос-Анджелис е бил само един пограничен град и предупреждението Миранда Звезда не се е мяркало дори като идея взродиш в мозъка на който и да е съдия. Времената, когато ченгетата обикновено са чакали гангстерите да слязат от самолета от Чикаго или Ню Йорк, спуквали са ги от бой и са ги пращали обратно там, откъдето са дошли. Звезда при арестуване полицаят е длъжен да предупреди. Имате право да мълчите, имате право на адвокат, който да присъства на разпитите. Името идва от подсъдимия Ернесто Миранда, арестуван през 1963 година. Когато не са били спазени тези изисквания и в последствие той завежда дело Миранда срещу щат Аризона. Б. П. Р. Хайде, рече той на Руис. Започваме с фирмите за куриери. Първо с онези, които са най-близо до офиса на Лоуел, и ще продължим, докато не открием кой е получил заявката му. Не може ли просто да ги питаме по телефона? Изхленчи тя. Навън продължава да вали. Все още не си се научила да четеш мислите на хората по телефона, рязко отвърна Паркър. Ако искаш да разрешаваш мистерии по телефона, потърси си работа в горещата линия психоприятели. Тя му показа среден пръст. Много фина дама. Първата агенция за куриери, в която отидоха, беше закрита. Преди 6 дни, по думите на просякинята, която се бе разположила под навеса на вратата на празния офис. Паркър и благодари и даде визитната си картичка и $20. Защо го направи? Попита Руис, когато отново влязоха в колата. Някаква луда, дебела стара чанта. Човече, не усети ли миризмата, която идеше от нея? В мисията за бездомници не предлагат душ, нито ароматерапия. Освен това тя не е луда. Беше съвсем нормална, поне днес. Кой знае какво може да види, докато живее тук. Ако няколко десетачки ще я накарат да си мисли по-хубави неща за ченгетата. Паркър хвърли на Руис един кос поглед. От колко време си на тази работа? От 5 години. И за 5 години не си научила нищо. Как така те държат? Да не би да имаш компрометиращи снимки на началника с домашно животно? Може би съм си проста, отвърна тя, сдържайки гнева си. Дори не съм докоснал тази тема. Прекалено лесно е за обяснение. Исках да кажа, че не мога да си позволя да раздавам пари на разни типове по улицата. Правилно. Това ще нанесе удар по бюджета ти за обувки. А ти как можеш да си позволиш да раздаваш пари на този оня? Паркър се намръщи. Че то $20 пари ли са? Нямам намерение да се откажа от телешките пържоли. Да се инвестира в човек като онази Мери Ей там, е като да заложиш на рисков кон на състезания. Може да загубиш, но може да спечелиш и да получиш доста тлъста сума в брой. Не си ли имала доносници измежду онази армия от бандити? Не ми беше работа. Работех под прикритие. И без остроумни забележки, моля, предупреди го тя. Паркър вдигна вежди. Не съм казал нито дума. И не ми говори за обувките ми. Тези на копитата ти приличат на $600-ови патъци. Не познавам друго ченге, което да носи патъци за $600. Освен ти самата. Това е различно. Кое му е различното? Обзалагам се, че гардеробът ти е тъпкан с Маноло и Джимми Чу с Звезда. Едва ли обуваш един и същи чифт 2 пъти в седмицата. Аз имам само 5 чифта. Звезда скъпи марки обувки. Б. П. Р. Аз пък може да имам приятел, който обича да ми купува хубави неща. Дрехи, обувки. Че ти имаш ли приятели? Тя не се хвана на въдицата. А може би ти имаш такъв приятел, продължи лукаво Руис. Може би имаш скрити таланти. Какво ще кажеш, а, Паркър? Да не си гадже на някоя богата бабичка? При нея ли ходиш през уикендите с лъскавия ягуар, който караш? Ако си толкова добър, може би все пак заслужаваш още един, втори поглед. Какво знаеш за колата ми? Тя свира мене и се направи насвенлива. О, само съм чувала разни слухове. Паркър я погледна, сетне отмести очи, когато светофара пред тях стана зелен. Не мисля, че е много умно едно ченге да приема скъпи подаръци. Никога не знаеш какво може да стане. Този специален за теб човек може да се превърне в истинска пречка някой ден. Може той или тя да те помолят за голяма услуга. Дори ако не си смазал ничи и колелца заради тази личност, все някой ще открие, че носиш златен ролекс като благодарност от обвиняемия, и тогава част от твоята анатомия ще се окаже в машината за изстискване. Подкупи, рушвети. Все неуместни неща. Следващото, което ще откриеш, е,
че някой паразит от вътрешни разследвания се навърта и души около задника ти. Ако не си направил нещо лошо, няма какво да криеш, рече Луис. Всеки има нещо за криене, скъпа. Така ли? Ти какво криеш, Паркър? Ако ти кажа, няма да бъде скрито. Никога не разкривай страха или слабостта си, кукло. Някой може да се навърта наоколо и да те просне по гръб, когато най-малко очакваш. Те пътуваха няколко минути в мълчание, като се промъкваха сред колите в ранния трафик. Адвокати и още адвокати, счетоводители и още счетоводители, банкери и още банкери, които се бяха устремили към своите офиси в небостъргачите в центъра на града. Мерцедеси, БМВ-та, Поршета. Колата на детективите бе незабележим седан местно производство. Обири и убийства имаха по-добри и по-лъскави превозни средства. Трябваше да изглеждат добре на екрана на телевизорите. Основното изискване към колите в отдела на Паркър бе да не изкушават автократците. Във втората агенция, надеждни куриери, един добре изглеждащ младок, облечен с костюм от J. Crew звезда и с очила, последен вик на модата, произнесе името си по букви, сякаш щеше да получи добър кредит за това, Рейни Карсон. Той им съобщи, че Лени Лоуел фигурира в техния черен списък от клиенти, които отказват да плащат. Повече не работели с него. Звезда скъп магазин. Б. П. Р. Можете ли да си представите? Повечето в този списък са адвокати. Увери той Паркър, като посочи листа, залепен на стената зад бюрото му. Единствените дългове, които адвокатите са склонни да плащат, са за облагаемите часове, състрадателно коментира Паркър. Телефонът иззвъня. Рейни Карсон вдигна пръст и ги погледна с извинение, докато натискаше бутона и слушаше клиента в слушалката, с молив в едната ръка, готов да пише в бележника си. Приличаше на портиер в някой хотел за тържества и юбилейни събития или на сервитьор в моден гей ресторант в Западен Холивуд, помисли си Паркър. Но времената бяха тежки. Професиите, в които даваха добри бакшиши, бяха заети от безработни писатели и актьори, жертви на кризата, настъпила вследствие на реалитите в шоу-предаванията, които заливаха екраните. Руис погледна Паркър, завъртя очи и изпусна една голяма, отекчена въздишка. Мисля, че иска да те покани да излезеш с него, прошепна тя. Карсон махна с ръка сякаш искаше да каже, нека си говори и посочи с пръст шапката на Паркър. Страхотна шапка. Мен всеки ме иска, кукло, промърмори тихо Паркър с акцента на Хъмфри Богард. Това е моето проклятие. Аз не те искам. Рейни Карсон свърши разговора с подчертаното. Трябва да затварям, Джоел, полицията иска да говори с мен за нещо много важно. Не, не е за теб. Но ако настояваш, може да го уредя. Той затвори и се извини на Паркър. Моят агент, такъв си е. Аз съм просто идеален за едно ново реалити гей шоу, за което Фокс набира актьори, и този клоун не може да ме спре. Ние можем, рече сладко Паркър. О, а можете ли да ме вземете в най-търсените в Америка звезда? За няколко дни ще възстановим някое ужасно престъпление. Ще ни отнеме съвсем кратко време да ви разкажа в резюме. Звезда телевизионна поредица разказваща за действителни престъпници. Б. П. Р. Друг път, отговори Паркър. Имате ли представа каква куриерска фирма би използвал някой като Лоуел с лошата си репутация на платец? Някоя от малките компании. Отчаяни и без добро име в бранша. Ефтина и мръсна. Като например. Наистина бързи, пристигаме първи, скоростни куриери.